Записа. Готови сме. Окей. Okay. Здравей. Здравей. За втори път. Добре дошъл. На живо, да. Добре дошъл. Да, да. Предния път, защото спомена това за Америка тогава. Там ли бях, когато записахме? Помня, че беше онлайн, но не помня къде бях. Мисля, че беше в щатите ти. Тогава. Окей. Okay. Добре, добре, добре. Та, значи било преди една година, толкова? Може би да. Година, да. Помня, че беше в щатите, защото беше онлайн. Си говорихме, че си там. И ме впечатли, нали? Сега те виждам тука. Затова и те питах, тука ли си вече постоянно? Да. Ами, за щатите, то аз един от въпросите, които искам да минем през тях, да кажеш ти през твоята перспектива, следиш ли, какво следиш, какъв е твой поглед, така нататък. Тя е, нали, огромна държава, 50 щата и така нататък. И нали, тогава бях в Сейнт Пит във Флорида и за мен това е рая. И като казвам рая, имам пред следното нещо. Малко по-рано се говорихме на тема България, живот, чужбина, граници и така нататък. Това, което обожавам в Сейнт Пит е, че значи, инфраструктурата е перфектна. Няма нито една дупка по улиците. Америка е, с други думи имаш Amazon, имаш One Day Delivery, което го нямаш, нали, България, също ти е удобства. Времето е зимата 20 градуса, лятото 30 градуса. През деня. Зимата, нали, прямо пада до към 15, пък лято, нали, пада до към 20 градуса. И тъй като Флорида е такъв щат, е вечно топъл, съответно някои неща се турят там, които само там ги има. От рода на Universal Studios, такъв голям парк и така нататък. И заради това казвам, че е рай, защото, нали, окей, имаш плажове, нали. И якото на точно Сейнт Пит градчето е, че има източен плаж и западен плаж, които и двата плажа толкова е голяма дистанцията до следващата земя, че не ги виждаш. И след това можеш да видиш изгрева над вода, след това караш един час с колата или по-малко, половин час с колата и от другата само можеш да гледаш залеза над вода. Докато тук, нали, July Morning, така нататък, само е само изгрева. Но нямат планини, нямат планини. Ако искаш планини, ще трябва вече малко да попътуваш, да полетиш и така нататък. Ти имаш ли любимо място? Да, имам такъв един енергиен център. Личен въпрос ли е да споделиш? Не, okay. Личен въпрос, по-скоро. Като дете летата, така живеехме ние, защото сега виждам, че примерно моята дъщеря няма тая възможност дори. Ходехме на сел. Тогава се ходеше на сел. Например, в свободното време играехме матч на двора, лятото отиваш на сел. Така, повечето деца така израстваха. И моето село е много китно, много хубаво. Той е във Врачанския край, горе в Стара планина. И е, за мен това е перфектното място. То е идилично от гледна точка на някакво свързване с детството, с някакъв много хубав спомен, някаква грижа на моите на баба ми и дядо ми. Дядо ми го няма, Бог го прости, на който носи името. Но абсолютно безгрижие е време, в което през деня е такава жега, която често казано, така говорим за глобално затопляне, но може би защото съм бил дете тогава, жегата беше много по-тежка. Просто никакъв шанс да се покажеш 2-3 часа там в Врачанския край. Но през деня четеш. Аз поне много обичам да чета, а в другото време играеш като безумно. Сутринта се излиза в 7 часа, излиза децата, ще излизам, и вечерта се прибираш. Ял си, примерно, някой там, докато минеш покрай къща, ти е дал. Така че това е мястото, в което аз като се върна, лека носталгия и се зареждам страшно много. Има някакъв много силен духовен елемент там. Дори в представите си, когато си представям, ако имам възможност, нали, когато изчезвам от земята, някъде да се ситуирам, бих искал да съм там. Добре. Помня го, ти на колко дни си, извиняй? 37. 37, 35 сега ще направя. Може да сте направо вече. Кога ще? Може да сте направо вече. Това не е най-бързо. Да, и каква беше мисълта, че има огромна разлика между това аз как помня моето детство и това, което виждам в момента на децата. Mm-hmm. Значи, това, което аз помня е игрите пред бока, жоманица, стражария паши, такова ора. Някой знае ли тук играта ора? Ти знаеш ли? Не. Може по друго име, по друго мога. Добре, един чертеж е с едни ушенца, четири ушенца, четири ъгъла. Целта е да направиш така една обиколка и да стигнеш до противоположния на техния квадрат, на тяхното поле, и да настъпиш да кажеш ура. Да? Да, попада. Кър, точно как кър. Как? Кър. Кър, да. Кър, окей, никой не съм го чул като кър. И всеки като казва ура, повечето хора не знаят ура, явно във Варна му казват ура, пък друга ден му казват по друг начин. Така ми беше мисля, отиване сам до училище, съвсем първи път съм закарал до училище, това никой не ме е карал никога до училище. Мисля, от първи клас, втори клас, трети клас, автобусите след това, защото нали, първо едно училище, после друг, след това с автобусите, по 40-50 минути с автобуса, 7 без 10, го хващаш 7,5 да можеш да тиш на училище, така нататък.
децата го няма това. И защото спомена селата, то, мен, майка ми от Врачанския край и едно село там, аз помня и така на баба ми бях казал, че с колелото нали съм чудо и така ти чак до там, нали, супер в шок, а то примерно на 2 часа с колелото обаче, то детето не се притеснява. То знае пътя и знае какво е, отива и кара. Идеята, нали, че тя шок бабата, нали, голямата работа, нали, еди си какво. И това доверие към децата и това спокойствие, имам чувство, че днеска просто го няма. И те общуват по много различен начин. Аз имам впечатления от моята жена, има първи брак, има голямо момиче, тя вече 14-15 годишна и тя е абсолютен тинейджър. И те са вече на телефоните, даже си бяха гаджа с едно момче по телефона. Комуникират така, после слава богу се запознаха и вече са наистина гаджета. Много по-различно. Ние бяхме малко на самоуправление, на самотек. Аз си спомням, като съм ходил на училище, примерно по 2-3 пъти ме джобеха, докато стигна. Нормално, аз нямах особено много пари в мене, но няма проблем. Те си те джобят за здрасти. Такова беше времето. Сега е много по-различно. Не ми се струва, че е толкова опасно за младите, но от друга страна, те наистина са вече прекалено много в тия девайси, както нали, в телефоните. В което, разбира се, това е тяхното време, аз и на моята дъщеря малката, защото имам момиченце на 4-5 години вече, скоро 5 да е жива и здрава. Не искам да я спирам напълно, защото това е нейното време. Не искам да я лишавам от тия възможности и този начин на разбиране на света, но все пак и казвам, ей, нали, дай да движи се, играй с други деца, общувай с нормални хора, намери си, защото общуването, то, нали, това, с това си говорихме преди да почнем, че то си е някаква потребност, то ти дава, то си антидепресант това. Като чувстваш общност, сила, приятели, които могат в труден момент ти помогнат, всъщност така правиш повече пари, така си много по-успешен, така имаш повече информация. Това си е една много, много важна инфраструктура, даже много по-важна понякога от образованието, за съжаление, в реалността, нали? Оказва се това да имаш такъв отбор и хора, които имат информация, че е изключително важно за успеха, особено на мъж. При жените е по-различно, те имат други качества, на обаяние, на очароване, с които могат да спечелят, на, така да се кажа, симпатията на фактор отговорни, но при мъжете не е така. Мъжете са в много конкурентна ситуация. И това да имаш приятели истински, такива, които те подкрепят, е безценно. Аз го виждам в много тежки ситуации. Как такива хора, които си мислят, че са близки до тебе, не са, и обратно, други, които не си очаква, просто били в една компания, се оказват невероятно жертвоготовни да са така в трудна ситуация до тебе, много ценно. Това другаруването, приятелството. Там въпрос, да, който надявам се да не е личен. Не, говорим, но, е по темата, но е по темата. Колко би казал, че имаш приятели останали от детството? Зависи как дефинираме детството, но от 18 нататък. Защото по-рано ще кажеш. Да, на 18 горе долу има един приятел, с който сме много близки до ден днешен. Добре. Но преди това нито един. Okay. Имах един близък приятел, това си говорихме тук и с Марти, че в френската гимназия беше много близък, той си отиде от тази земя. Явно вече, нали, за съжаление, сме в такава възраст, която наблюдаваме и тези явления, нали, не знам какъв, дори какъв беше случая там, но така много, много тежко го приех. И като цяло, някакси живота обаче с хората, с които тогава съм бил близък, ни раздели, много се променихме като хора. Което, някакси не обвинявам тях, не обвинявам и мене, така се е случил живота. Никога самоцелно не съм се натрапвал на някой да другарувам с него, винаги съм считал, че по-скоро аз съм добър приятел, ако някой целенасочено не иска да сме приятели, то има съвсем други основателни причини, но не мога да го разбера. Защото аз съм добър приятел, определено. Не съм натрапчив, но така се е случило. Всеки е тръгнал по някакъв път. Много ме яд, особено за хората от примерно, френската гимназия, като съм бил, бяхме много близки и така се стече живота, че по-скоро с хората от университета някакви по-добри отношения, а най-вече с хората, с които работя във времето. Това се оказаха най-близките хора, с които реално си изкарваш парите, с които имаш сходни идеи и политически, и философски за живота, и търсени. Има една такова мъдрост, нали, за това, че децата, които сте ходили заедно на училище, просто са били децата, които географски са живяли там, където и ти. Нищо повече. И съответно, не са, защото ти тогава не си личност, тогава си още се изграждаш, постоянно се променяш. Мисъл, особено по време на тинейджърските години, ти там за една година нали, ще си бъдеш млада костата, ще сложи обица, после няма да иска, емо ще стане, после нас, какво са, не знам какви са модерните неща. И мисля беше, преди много се променяш, но впоследствие вече какво ще изграждаш някакъв характер, нали, започваш да срещаш други хора, които са изградени по подобен начин на теб и ги разбираш, много бързо си пасват и така нататък. И сега като мисля, защото аз съм учил в едно училище първо до четвърти клас, от четвърти до осем клас, от друго, от 8 до 12 в трети, от 12 нататък, нали, четвърто. И съответно мисля беше, че буквално
имаше някои приятели от средното, така, които по-дълго време останаха, повечето просто се разотиваха. Кой за чужбина, кой за друг град, кой не знам с какво. И от тия, които нали, по-остана някакъв бонд, пак с времето се наруши този бонд, просто изчезна. Ма и аз пък съм местен от Варна, отивах в София, от София отивах в Англия и така нататък. Но пък в Англия направих доста добри приятели, които до ден днешен, вече 10 години станат, продължаваме, айде няма да е всеки ден, но всяка седмица най-вероятно си пишем, поддържаме контакт и ми е самоцел всяка година задължително поне веднъж да отида в Англия, за да мога да се видя с тях. Браво! Много си прав за това, което казваш, приятелствата трябва да се поливат и да се поддържат. Те изискват усилие. Това не е нещо някаква дадено. Защото аз съм си мислил с някакви хора съм съмишленик и си викам, ние сме приятели с теб. Да, да, обаче, ако не правиш някакви жестове към този човек във времето да поддържате, да се виждате, да направиш някакво усилие, примерно имаш гаджет, трябва да и кажеш, днеска съм с него. Нали си се видя с приятелите, губиш тези хора. Между другото, приятелствата са малко като с връзките с такива по-романтичните, в по-млада възраст няма как да са устойчиви. Просто защото там ти не знаеш какъв човек си, още ти се опознаваш. Харесвате се, викате, тая е перфектна дама, жена за мен, нали, прекрасно. Разбира се, харесва жени, няма проблем, всеки нали, си избира. Само че тя изглежда перфектна, но не е, защото просто вие опознавате характера си и се оказва, в един момент всичко изглежда перфектно, но не е твой човек. Вече на 32, 3, 4, 5, ти горе-долу знаеш какво ти е светосещането, какво искаш от живота, може да прецениш коя жена ти пасва, коя ти импонира, тя може много, дори не е нужда да е някаква мега красавица, но да е твоята красавица. Ти вече знаеш точно какво харесваш. Между нещо важно казваш тук. Аз загубих много приятели, много близки, от последните няколко години, рязко. Откакто почнах да проявявам политическите си възгледи. Директно. Оказва, че сме били много добри приятели, играли сме заедно в футбол, излизали сме заедно всичко, какво ли не сме правили заедно. Но в мига, в който аз заявих моите политически възгледи, явно те бяха толкова радикални за техните възприятия, че те се отдръпнаха до степен, че се усъмниха в мене като личност, което аз не можах да им проста. А те може би чисто моментно така се реагира, защото не са можели да разберат какво стои за това. И аз мисля, че по-скоро във времето сега те осъзнават, че всичко, което аз съм говорил тогава, то е също и сега, то ще бъде завинаги. Аз съм бил такъв човек и по-скоро те биха ме разбрали сега, но може би във времето ще се сприятелиме, не знам. Значи приятелство се тогава. Де ставаш биткоина? Че тогава вече на там ще стане. Така е, да. само да кажа, преди съм го забрал, мисля се го буквално преди няколко дена за приятелствата и за как да останеш приятел с някой и точно това, което ти каза за поливането, си помислих в значими моменти от рода на изнасям се, трябва някой да помогне там за мебелите, за наско. Не казвай никога не. Това е момент, който на този човек ще му стане в съзнанието за цял живот. Отиваш, помагаш, отделяш време и ще създадете спомени, които ще спомени просто как мислите някакви неща или еди си какво, но 100% ще залахате и не знам с какво. И те са едни такива ударни моменти, които нали, по-рядки събития. Щото отивате на кафе, 100 пъти си ходят 100 човек на кафе. Нали. Отидете на кино, 50 пъти или 1000 пъти си ходят 100 човек на кино. Но някакви такива житейски събития, винаги трябва за тях да намираш време, колкото е ти неудобно, ако този човек е ценен за теб, защото тогава заздравяват се сигурно с бонда. Българите се оказа и приятел в нужда се познава и тук това не е някаква просто да го нали, използвачество, а то виждаш наистина кой ти е приятел спонтанно, когато то го боли за тебе, ако ти е трудно или имаш проблем, той се чуди как да помогне, може да не може. Мисли вариант. Много си проличава, да, в по-трудните моменти, иначе за купон винаги има с кого. Партията... Добре. Не правихме уводни... Това е по-човешката част, тая, която... Да. Дай, защото има доста въпроси зададени, написани в Дискорда от хората, само скролвам нагоре до първия и да минем, защото направихме подкаст преди две седмици с Крум Атанасов Тайголд. Ние от съм виждал два пъти на живо, почти никакъв чат нямаме онлайн. Два пъти на живо, защото сме правили два подкаст. И моят поглед над него е супер нали, груп, как се казва, повърхностен, защото човек се ужда два пъти. Обаче, аз смятам, че той е интелигентен човек, няма как да не е, а да е постигнал това, което е постигнал. Смятам, че е зверски бачкатор, защото знам колко много време отделя за работата си.
амбициозен, без съмнение, защото човек не върви, не стига нагоре без да има амбицията. И вярвам, че е добър човек, не е измамник, не е какво е така нататък. Въпреки това обаче, с него имахме тотално различен поглед над важните. Ама тотално различен. Нали, контрастът, буквално едната е другата крайност. И го казвам това, защото искам да видим през някакви такива въпроси, които целта ми, задавайки тия въпроси, минайки през това нещо е, според мен е важно човек да има твърдо мнение на няколко неща, но не за всичко. Ако имаш твърдо мнение за всичко, значи ти си бахтил, ти си най-великия, бе. Направо се правим президенти да управляваш държавата, като си толкова интелигентен, всичко знаеш и няма, нищо не може да ти промени мнението и така нататък. Така задам тия въпроси, то ми е с цел да чалендж на себе си, да разбера друга гледна точка, ако е друга гледна точка, и да осмисля, нали, целта ми е да разбера. И нали, с първо като говорихме, нали, му казах, разбирам реалността, която е в твоята глава. Mm-hmm. И нали, за мен това е концепт, където реалността, обективната реалност е една. В всеки главата обаче има най-различни реалности, които той се рисува спрямо неговите, било то емоционални чувства, било то информация, която той е смелил, както и житейски опит, защото хората смелват по различен начин нещата. Та, първият въпрос е от Мартото към Кузман. Според него, трябва ли да влезем в еврозоната? И ако да, не смята ли, че ако е еврото до няколко години стане CBDC, то това ще засегне и България? Страхотен въпрос, аз много се обяснявам по тази тема. По принцип, почне да се обяснява, че има проблем. Okay. Но в нашия случай трябва да се обяснява, защото хората мислят в абсолюти и обикновено мислят броят до две. Или ти си за еврото, или срещу еврото. Аз казвам, аз съм срещу еврото. Защото съм един от сериозните критици на еврозоната. В смисъл, еврозоната така е създадена, че тя, този, който харчи повече като правителство, тя го поощрява. Такава е системата. Търговските банки, за да дадат кредит, приемат дълг на правителствата. Този, който е емитирал повече дълг, той реално е възнаграден, защото дълга се купува. Реално цялата система е базирана на това, кой ще емитира повече дълг, за да може този дълг да циркулира в търговските банки. Това движи кредит и де-факто е възнаграден то, който харчи повече. Това е първородният грях на еврозоната. До тук добре. Само за мен. Mm-hmm. Като идеята е, че правилата са еднакви за всички, докато нациите са различни, както са различни нужди, са различни цели, различен риск толеранс или не знам си какво, различна политика. Правилно ли разсъждавам? Не, просто ще го кажа така. По принцип е прекрасно едно валутно пространство да има една валута. Okay. Защото това е удобство. По принцип е прекрасно. Въпросът е тази валута стабилна ли е. Само че се оказва, че когато гръцкото правителство емитира много дълг, този дълг се взима от банките, купува се дълга на гръцкото правителство, банките притежават този дълг и този дълг може да се ползва като обезпечение. И реално играчите, всички финансови посредници, започват да купуват дълга на гръцкото правителство, защото могат да отидат и вземат кредит срещу него и да го ползват за обезпечение. Това обаче стимулира гръцкото правителство да емитира още повече дълг. И реално този, който взима най-много дълг, печели от това, че всъщност Централната банка, Европейската централна банка, с всички централни банки по места, му дава нови пари, като го впръсква и този дълг е относително безболезнен, защото лихвата е по-ниска, тъй като е. Реално с повече пари са наляти в системата. Просто ще го кажа. В еврозоната този, който трупа повече дълг, взима ни нови пари, примерно Гърция, и купува BMW-тата и Мерцедесите на германците с новите пари. Да, има дълг, но има BMW-та. А за германците пристигат едни пари, които са нови, също нещо, което не е произведено, т.е. инфлацията е по-голяма, отколкото би била, ако те не са в еврозоната. Германците реално са дали невероятни коли на гърците. Да, гърците имат дълг, но имат невероятни коли, а немците имат една по-висока инфлация. Немците са прецакани. Тоест, това е еврозона, това не може да се избегне от него. Това е него, така е измислено, така ще бъде. Това е един съюз на преразпределение. Винаги има някой, който е прецакан. Обикновено е прецакана Германия. Германия и преди да е в еврозоната, със силната марка е била топ износител. Просто защото е много ефикасна. Да, валутата е силна, това малко на външни пазари е проблем, обаче реално много инвестиции се привличат, те са много ефикасни и реално, макар и с по-силна валута, правят по-ниски цени. Това беше преди. Сега не е така. 70-80 години Германия беше страхотна икономически страна, въпреки Втората световна война. Без еврозона. До тук добре. Това е анализа за еврозоната. Затова съм против еврозоната. И следва обаче друго ниво на анализ. България 99-та година се отказва от лева си. Защо българи държат едни хартийки, които са обезценени заради изключителната хиперинфлация в България. Българите не вярват в лева. Аз си спомням, травмирал ме като дете, аз си спомням това как нашите се прибираха и казват, ние не знаем сега колко ще е долара тук.
дали ще имаме утре възможност да си платим сметки и така нататък. Заплатата си Америка в долари, тя беше някакви смехотворни. 5-10 долари, някакви неща. Безумни. Това го вижда всеки ден. Аз съм, като дете съм травмиран от това. И си спомням какво беше решението тогава. Те казаха, валутен борд към марката беше тогава. Тоест, ние не вярваме на лева, почваме да вярваме на марката. Тя е котвата. Всъщност левовете се връзват към марката и когато имаш левове, ти имаш марка. Тоест, технически лева тогава почна да става една разписка за марка, а марката се превърна в евро. И сега, ти си в това нещо в момента. Активите на твоята централна банка са в евро. Реално борда означава, да си го представим, ако е златен стандарт. Нали? Златен стандарт означава, ако имаш левове, отиваш в централната банка, даваш левовете, получаваш злато. Борда е, ако имаш левове, отиваш в централната банка, искаш срещу 2 лева 1 евро, грубо, и получаваш 1 евро. Това е обещание, че срещу 2 лева стои 1 евро. И някой излиза и казва, а, еврото има страшни проблеми, по-добре в борда. Тоест, с обещанието за евро. Това не е вярно. Това е много опасно, защото борда, те казват, борда връзва ръцете на харчуйка. Нищо подобно. Борда връзва ръцете на печатането на пари, но не на харчуйка, на задлъжняването. Защото ние и в борд започнахме да си правим дефицити и те бяха с много ниски лихви. Последните години всички, и Борисов, и ПП, и ДБ, всички, които дойдат, си правят дефицит, защото е по-лесно. Те са по-социални така по този начин. Тоест, ти можеш да си в борд, да почнеш да трупаш задължения, в един момент да не ти стигат парите, да ти трябва някакво кредитиране, да кажеш на Международния валутен фонд, дайте пари. Те бяха тук и ни казаха, онеден да си променим данъчната система, а да не кажем IT-тата, това е го, IT-тата са много богати, трябва да ги смажеме. Нали, прогресия веднага. Международният валутен фонд ти казва, добре, ще ви дадем пари, защото не ви стигат, но сменяте курса. Не 2 към 1, а 4 към 1, защото вие имате големи проблеми. Това за мен е чисто обирджиство на българите. В един момент те, както си мислят, че срещу 10 000 лева имат 5 000 евро, се оказва, че имат 2500 евро. И това за мен е системен риск, брутален, който е в конструкта на борда. И затова винаги почвам се обяснявам. Казвам, не съм за еврото, но борда е практически евро, но не е точно евро и почвам. Така че темата е много специфична. Тя е, бордовете почти навсякъде са фалирали. Те са фалирали в Мексико, и в Аржентина, и тук и на Балканите. При нас, понеже ние имахме невероятен шок психически от 90-те години за това, което се случи с валутната ни система, правителствата последните, от началото на 21 век, 20 години не харчаха много. Не харчаха, внимаваха дефицити да няма. Тоест балансирани бюджети. Нямаше риск за борда. Изведнъж си повярваха, че са царе. И почнаха здраво. Дефицити, дефицити, дефицити. Когато имаш дефицити, рискуваш борда. Това е закон, това е елементарно. Така че е той моят нюансиран анализ. За мен, ако го мислим тактически как да преодолеем рисковете, ние вече сме в еврото, по-добре да го взимаме, а вече какво ще правим от тук насетне? Дали ще искаме да евро? Дали друга валута? Дали си обезпечим нашите пасиви на Централната банка с някакво злато във времето? Това е въпрос, който ние тук трябва, вие като хора, които се интересуват от валутна система, икономисти, да седнете и да го мислиме. Но не да си нагазил с двата крака, буквално да си най-предсакания и да кажеш, а аз съм отстрани, не ме бърка мене. Борда е перфектен. Това е опасен момент с оглед на нашите политици, защото те всичките, пак казвам, имат рефлекс да харчат повече, отколкото взимат от данъци, т.е. да имат дефицит. Как се финансира дефицита? С вдигане на данъците е един вариант. Другия е в един момент, когато и това не помага, защото икономиката скрибуца, да искаш пари от Международния валутен фонд. Между другото, Бойко Борисов това каза. Той каза, дойдох от Международния валутен фонд, казаха, че трябва да се вдигат данъците, ако не ги вдигнем, не можем да дадем пари от тях. Ма ние не взимаме от Международния валутен фонд пари от 90-та година. Явно той го чува някъде, обаче не мога точно да го разбере кога. А не ми харесва, че го чува. Не знам, малко по-специфично, на вас съм сигурен, че веднага ви става ясно за какво става дума и къде е риска. Тук така. Темата, тя не може да не може да се подхожда емоционално. Защото аз виждам, че в началото имаше хора, които много емоционално подхожаха, едните са за, другите са против. Ние в България се сме русофили, русофоби, за борда против. Има нюанси, има неща, които са моментно трябва да се направят по един начин и дългосрочно да мислиме как стратегически да избегнем тия риск. Слушам те внимателно, попивам. Ами не, то горе, това е моята теза. Пиша си въпроси на телефона, за да не ти прекъсвам мисълта, защото ако задам на момента въпроса, ти си щял да кажеш едните 3 секунди еди си какво и после ще забреш, че да го кажеш, заради това не те прекъсвам и записвам. Но грубо казано е това. Сега, каква е ситуацията? Защо всъщност при нас и инфлацията, аз съм го обяснявал това и преди, ако някой го е чул, но ще го повторя, защото има хора, които не са го чували. Защо при нас инфлацията е по-висока от еврозоната? Защото всъщност нашата валута е евро. Ние като правим износ, при нас влиза евро, или като трупаме задължения, примерно правим дефицити, при нас влиза евро и така нататък. Но
Има един ефект на Кантион, който е много, много важен. Той винаги се вижда при преразпределението. Ние сме в еврозоната де-факто, но не юридически. И във Франкфурт се печатат парите, в Париж и в другите центрове, където са централните банки в рамките на еврозоната. Напечатват се, дават се на французина. Французина ги взима през заплатата, там минават през финансовата система. Близи си купуват домати от Париж, които са, примерно, струват хикс пари. Тия пари обаче са впръскани в Париж. Те почват да вървят полека-лека в системата и почват да вдигат цените. Когато стигна до периферията България обаче, която е част от това валутно пространство, но не е вътре в него, не е в центъра, не е взела първа парите, а идва едва при по-високи цени, се получава парадокса в Сливен гръцките домати да са не хикс пари, както е в Париж на шанс да излезе там по малките улички, а е два пъти хикс пари в Мездра, които дохода им е смехотворен сравнение с на парижани. И аз съм имал хора от българи, които казват, това е безумие. Ние бяхме в Германия, цените са два пъти по-ниски. Да, винаги е така. Центъра експлоатира периферията, винаги е така. И нали като казват, ма ние като влеземе в еврото, цените ще се покачат. Инфлацията в еврозоната е по-ниска, което не означава, че не е ниска сама по себе си. Не, тя е достатъчно висока и там парите са манипулирани брутално, но при нас те винаги, инфлацията винаги тя е няколко пъти по-висока. Просто защото идва едва в последствие, паричните потоци пристигат при нас вече при по-високи ценови равнища навсякъде. Ще върна доста назад. Mm-hmm. Просто записа го, но не иска да прекъсвам. Okay. Да минем през Гърция. Защото каза за Гърция, нали, имитират дълг, харчат, така-така. Да, ама той е дълг, рано или късно трябва да се върне или поне му плащаш лихвата и след което дефолтваш, ако не успяваш дори лихвата да платиш. И Гърция 2014-та дефолтват. В момента пак имат, не знам колко беше, ама мисля, че на 150% дълг към БВП. Да, няма ли последици все пак от тия действия на държавите, които тези, които Германия плаща сметката, Гърция живее добре, ама няма ли в последствие последици за Гърция по някакъв начин санкции? В крайна сметка в еврозоната действително те не фалираха както трябваше да фалират. Тоест, наистина да има едно тотално зануляване, пазара да ги накаже, лихвите да са много високи. Там започнаха едни урязвания, едни преструктурирания, но в крайна сметка те ги запазиха. Защо? Защото този дълг на Гърция, всъщност механизма, който преди малко обяснявах, гръцкото правителство емитира дълг, появява се една търговска банка, купува този дълг и с този дълг като обезпечение се връща обратно през търговската, към Централната банка и по операция по рефинансирането взима нови пари напечатани. Това безумие, всъщност този дълг гръцки се държеше от френски и немски банки. Те нямаше как да ги остава да фалира, защото трябваше да фалира финансовата система на Германия и на Франция. Тази взаимосвързаност с всичките тия неща, които са натрупани, е много порочен. Това е порочен модел. Това е финансов плановизъм в някакъв смисъл, много извратен, който наказва ние, които работят. И в крайна сметка гърците не си платиха цената. Това, което се случи е, че гърците са, както казваш, 150% дълг спрямо БВП, между другото скоро не съм ги гледал, защото мина истерията, закрепиха ги, но французите са на 120-130 вече. Тоест, дори тия, които се водят стожерите, нали имаме таван от 60% по принцип при... И това са... Да, 180%. Да, но самите французи са 120 и гон 130. Французите. И това са хората, които наистина на нас ни казват, вие трябва да спазвате ограничения, трябва дефицита да си го спазвате, дълга ви не трябва да е над 60%. Те не го спазват. Много малко държави го спазват. 5, 6, 7, 8 държави го спазват въобще като някакви критерии. Пак за стабилност с критериите. Просто ще го казвам догоре, нали, как говорим си, както е. Някой, който не го спазва, се прави, че е стожер и е ментор, ти казва какво ти трябва да правиш, а ти си доста по-ниски нива дори от тях. Добре, добре. Погледнах го просто да го кажа, няколко графики погледнах от режи сайтове, след това, което излиза, че 2020 са били най-зле, на 207% са ударили и падат сега последните няколко години, в момента са на 160, така че ефал, ако наистина тия данни са верни, са успели да го посвалят. Знаеш как се казва, има в България такъв поглед, как в Гърция са добре пенсионерите, нали? Получават европейски пенсии и така нататък, и обаче, нали, малко хора осъзнават, че пенсии се плащат до голяма степен на кредит, а не че икономиката им чак пък толкова много бумти и чак толкова цветуща и съответно Гърция толкова по-добре от нас. Борда, нали, не вкарва и, защото спомена за борда, където хем се в евро, обаче не сме, защото сме борд, и
и че този борд прямо може да се махне. Говорили сме с доцент Сариски на тази тема и той спомена, че има още една много важна разлика обаче, която е за договорните отношения, когато влезеш в еврото. Не е само, че айде утре ползваме ни ево. Ами че влизаш, не ги помня просто какво каза, но влизаш еди с какви договорни отношения, където после, примерно, трябва да плащаш еди с какво и така нататък, идва с допълнителни утежнения. Не е просто сменяме валута, премахваме лева, който е в твърда съотношение към евро, така или иначе, и сменяме, нали, банкнотите и сме готови. Ами има утежнения. Знаеш ли какви са тия утежнения, да, какво са напред? Тези да, господин Сариски е валидна, ние сме спорили в няколко формата и в БНТ няколко пъти сме били заедно. Това е така, ти като влезеш и станеш част, поемаш някакви рискове. Истината е, че Европейската централна банка няма да фалира никога. Защото тя винаги може да купи активи от пазара, като създаде, като напечата нови пари и си вдигне капитала. Те активи да им вдигне цената. Тя не може да фалира Европейската централна банка. Това е ключово. Тоест, да, тя може да обезцени валутата. Да, наистина, това е така. Какви са регулациите? Аз какво създам централна банка? Ти си... Да. Ти се шегуваш до някъде. Да създам фирма, която не може да фалира. Това е много. Федералния резерв всъщност точно така. Той е създаден. Това са много сериозни инвестиционни банки в Съединените американски щати, които получават накрая дивиденд от активите на Федералния резерв. Тоест, той се държи от търговски банки, т.е. почти с една инвестиционна банка в щатите и може там да те приема в Федералния резерв и така. Ако нали това ти е. Мъчета тук с тази камера. Между другото, знаеш ли, ти и търговска банка не може да се създадеш. Оказва се, че търговските банки са един от най-затворените пазари. Много трудно се създава, дори не е толкова проблема на капитал. Лиценза. Той е толкова политизиран процеса. Защо? Защото търговските банки всъщност са тотално скачени с правителствата. Те са огромни купувачи на правителствен дълг. Търговските банки правят така, че имаме социална държава. Търговските банки взимат нашите пари и не ги дават винаги за най-добрите предприемачи, стартъпи и нови проекти. Общо взето те занимават с това да финансират правителството, като им купуват дълга. И като видиш емисиите на ДЦК-та, търговските банки една трета го изпапват и казват, ами то така, то всъщност ние няма нужда да заделяме капитал, т.е. рентабилността ни се запазва. Министерството на финансите така, ей супер са, търговските банки са много готини. Държат и ниски разходите за финансиране, защото ни купуват дълга, дигат му цената, по-малко плащаме като лихви и се получава, че те ни на други гарван-гарван около не вади. Имаше преди месец-два твое гостуване с Smart Money, Стойни Василев, в едно предаване и един господин така на 50-55 години, 60 може би водещия, те попита първо теб или първо Стойни, може ли? Един от двамата попита първо, Стойни беше. Помниш ли за биткоина? И той така обрано не каза лоши думи. Каза средно положителни думи. Водещия буквално беше е така. Ако сме, ти какво ще кажеш? Идеята беше видимо недоволен от отговора. Значи той има негово лично мнение. А това къде е било, приятел? Не знам къде, но ти със Стойни бяхте двамата. Със Стойни? Спомни си за... Мисля, че при Любенов имахме... Едно участие с него последно, но не мога да се сета. Може, да, просто не мога. На мен ми линкват, като някъде да коментира биткоин, просто ми линкват, нали, а виж, нали, тук на тема биткоин. Да. И ми стъм беше следната, че беше ми линкнато и видял го, ми стъм беше това, което направи впечатление, че водещия имаше мнение на тема биткоин. Не защото го е казал. Аз от реакцията му разбрах, че той има мнение на тема биткоин и то е негативно. Той беше видимо недоволен от отговора на Стойни и буквално беше като... Продължаваме напред. А ти какво ще кажеш, нали? Съдията надежда. Просто ти му беше надеждата, бе. Уплюй го. Кажи, че не става, кажи, че е пирамида, аз кажи, че са цени. Пак, не помня, но защото... Емоционалната памет е по-голяма от, нали, фактуалната. И съответно мислям беше пак средно положително, еди си какво, така. Но повдигам от тази тема и намесвам биткоин в момента, защото просто слушайки за за централни банки, за невъзможност за фалити. В моята глава веднага почва да бунти, да океана да шуми, където кажа, абе, пичове, не разбирате ли, че това не е нормално? Не може аз да трябва да бачкам за тия хартийки, а други хора да вземат решения, които да афектират не милиони, милиарди хора, и да има тая власт, защото уж казваме свободен пазар, еди си какво е, така нататък. Но това за мен е комунизъм. Имаш някой отгоре, който той взема решение, той прави планово стопанство и той определя нещата. Това за мен е вмешателство. Да. И слушайки, нали, такива невъзможност да фалит. Не може да има фирма, която да не може да фалира. Не може ти да си безкрайно
неконкурентоспособен, да си безкрайно некомпетентен и никаква работа да не вършиш и да не можеш да фалираш. Това е неприемливо свободния пазар и трябва да е вярно за всяка една сфера, без значение търговска банка, централна банка ли си или си лимонадена такова, нали, как се казва, стенд на българска, лимонадена будка, нали, там штант на улицата. Всеки трябва да фалира, ако той не върши качествена работа и пазара, ако не му оценява труда. Но ние поради политическо насилие, ще го нарека, ние сме длъжни да използваме едисключи хартийки. Та, казвайки това, ти 100% сме коментирали именния път биткоина, като сме направили подкаст преди една година, но кажи ми, ти виждаш ли една голяма картинка, където първо, имаме проблем с фиатните валути. Виждаш ли го проблема? За те проблем ли са или са еволюцията на парите, перфектните пари? Не, за мен те са социален експеримент, антиутопия. Добре. За мен те са причините за това света да върви към Трета световна война. Добре. Защото те финансират, като напечаташ пари си го насочиш към военно-промишлен комплекс, който има нужда това нещо да го захранва, той може да ти направи война без да трябва да дигаш данъците. Защото ако трябва да дигнеш данъците и да обясниш сега ще ви направим данъците 70%, но ние искаме да помогнем в Африка на този диктатор да там. Хората ще кажат, ще пометат. Но ти просто купуваш, Централната банка купува активи от пазара, напомпва парите вътре, правителството ги взима и си прави каквото си иска. В един момент инфлацията се появява, така от спекулантите. Не, всъщност това е следствена парична политика. Леко се връщам на това, което е казал и тук твоя, не знам, той част от общността ли е това момче, който е казал за, и пита за CBDC-тата, дали са опасност и дали това, че вървим евро. Аз обяснявам, че борда е проблем, просто тактически ние сме влезли в него, не аз съм го вкарал, така е факт, но ние вървим към нещо много страшно. И това е наистина дигитално евро. Това вече е наистина антиутопия. Защото ако фиатните пари, политическите контролирани пари са невероятен инструмент за това ти да можеш да контролираш всички отношения пазарни в икономиката, ти да имаш пълен контрол, много по-силен от законите, защото вие работите. За да пиете тая бира, някой за да я пие, той е предложил услуга, дали е написал някакъв код, дали е нещо, изкопал е нещо от земята и го е дал, някой му е платил. Когато някой може да напечата пари и ги даде срещу бирата, той реално има извърху труда ни. Този, на който пръв ги дава, той се озовява в някаква привилегирована ситуация. Това наистина е брутално. Това са първичните дилъри на ДЦК-та, инвестиционните банки в щатите. Тези имат нови пари, без да са създали нищо. Това е нечестно в природата. И оттам насетне вече имаше едно уникално преразпределение, милиардери, които стават милиардери, само защото цените на активите се дигат постоянно. Така че тази система, тя предизвиква огромните неравенства, тя предизвиква конфликтите, бруталните, социалните и военните стълкновения между сили, които имат ядрени бомби помежду си. Уникален проблем. Затова аз полека-лека започвам да ставам огромен фен на биткоин, като преди не съм бил. Преди казвам, да, това е технология, която е супер, тя се развива, пазара ще реши коя точно от тези дигитални валути децентрализирани. Нали, нормално, не мога аз да го реша, така че не съм просто фен, а наблюдавам. Интересно, биткоин се оказва като едно от най-припознаваните. Не случайно най-припознаваното, първо. И след това, всъщност за мен се оказва, че това е спасението на света. Децентрализирани криптовалути. Не централизираните CBDC-тата, а децентрализираните. Защото хипотетично те правят някаква схема, с която ни казват отутре вие спирате да едете месо, защото то е много наситено с въглеродни емисии. Така, страшно опасно е това, света ще си тръгне. Някой казва, аз примерно искам да поемам протеин. Харесвам, искам да ям месо, искам да... друг ако не иска, не го карам. Само че отивам в магазина и при дигиталното евро аз съм стигнал квотата за въглеродни емисии. На мен ми се виждат покупките в реално време и те казват, прекалил си, черпил си пържова, твоята приятелка вчера, днеска нямаш право на то протеин. Буби да, месо не. И аз казвам, знаете ли какво? Имам един познат, който прави има с ферма и той приема биткоин. Ай, гледайте работата сега, ако обичате, так, той ми го кара вкъщи и ние си заобикаляме тази система. Дали ще е биткоин, ще се появят други. Парите обаче имат една много важна характеристика. Те са универсално разпознаваемо и прието средство. Тоест, наистина, всеки да си има валути, няма да стане. Сега всеки си е направил някакъв коин, не е практично, няма да стане. Аз не приемам, примерно, на Марто или твоите, нали, на Пламен, вие сте си направили ваши валути, аз казвам, да, ти ще ми я платиш, нали, това месо, което съм направил, ама аз като отида при него да му ползвам, примерно, ако е написал нещо, някакъв код или нещо, той няма ми го приеме. Няма да стане. Затова наистина общността ще си избере точно коя валута. Но почвам да виждам, че биткоин печели в едно много важно качество на парите, което полека-лека се налага. И това е, че транзакцията минава. Транзакцията минава, т.е. да, вижда се, може да се проследи за какво е, но не могат да я спрат.
това много ми харесва. Много, много бунтарско, според мен това е много голям проблем за тях. Защото ако те могат да спрат, те те контролират. Извинявам се, каква свобода, ако ти не можеш да окажеш съпротива, не можеш да намериш съмишници, не можеш да се нахраниш каквото искаш, не можеш да си сложиш бензин, защото той не е достатъчно въглеродно неутрален. Ти нямаш никаква свобода. Ти си мислиш, че имаш, но всъщност никаква съпротива не можеш да окажеш. Докато това е начин с някой, който мисли като тебе, да си разменяте, малко става една система паралелна, която много ми харесва. Така, аз съм така устроен, малко по... искам да запазя нещата, които са ценни. И за мен яденето на месо, когато е полезно и е правилно и искам, е знак на свобода. Мисля, това е знак на възможност аз да избирам, да вкарвам протеин, да някаква мускулатура да поддържам, с която да не, нали... Дет си вика, съм нормален човек, нали? И не искам никой да ми казва дали мога да го правя или не. Обаче този, който ти го казва, той в момента, ако има контрол върху парите, той не ти го казва, той ти го налага. Затова и Ротшилд, аз написах една книга, кой контролира парите ми преди време, и цитата, който съм извел на Майер Амшо Ротшилд, той казва, дайте ми да контролирам парите и не ме интересува законите, кой ги прави. Просто бе, правете каквито искате закони, аз контролирам най-важното. Най-важно. И всъщност, замислете се, за всяка една идея, идеология или битка политическа, ако се води, всъщност, ако някой успее да хване парите, дигиталното евро, или да хване инструментите за правене на икономика, т.е. богатството, той е пълен контрол, той побеждава в тази война. Тотално. Тоест, битката е за парите. Моята и политическа идеология и философия е всъщност за свободна икономика. Основно. И оттам вече патриотизма ми. Защото ако България е богата и прави предприемачи, които не могат да бъдат смазани, някой им прати и сега ще им вземеш 20% от фирмата, да ги натиснат, да им вземат фирмата и така нататък. А това са хора, които могат да правят бизнес и са богати, те са много по-достойни като, да, като нация. Международните отношения, България, ако е богата, сяда в Европейския съюз и всички я гледат и викат, те българи трябва да се съобразяваме там инвестиции и така така. Вижка, българите, България е малка, няма да стане. О, така ли? И Швейцария ли е малка? И Сингапур ли е малък? И Люксембург ли? И Лихтенщайн ли? И Андора ли? И Ирландия ли? Те всичките са с погледнати през всички метрики, които показват личното богатство, през паритета на покупателната сила, като БВП на глава от населението, така, те хора са най-богатите. Много по-богати от щатите, където 60% от хората нямат никакви спестявания, а една много голяма част, пак горе-долу толкова, нямат $400 да извадят при нужда. $400. Аз съм сигурен, че тук всички от вас имат $400 да извадят при нужда или най-малкото имат веднага 5-6 човека, на които да звънат. Това са в Америка, нали, хора, които все пак са на върха на нея. Не го казвам като критикувам американския модел, аз не казвам, че съм за руския модел или за китайския модел, а аз го казвам с болка, защото аз съм израснал с американската култура, с френската култура, най-вече на американската, но на бащите основатели, които говориха за свобода и правене на бизнес. Това, че социализма или неговите крайни форми на сливане на държава и бизнес, фашизма, обхваща Америка, е една много опасна тенденция, която винаги се случва на някакви етапи циклично в различни цивилизации. И за мен най-големите американски патриоти, от които аз съм се учил, са тия, които се борят срещу това, а онези, които си замълчават и казват, супер е всичко, 35 трилиона дълг е супер, 800 бази по целия свят бомбардират и цвета намрази Америка и си мисли, че наистина това, цялата политика се движи от някакъв военно-промишлен комплекс. Това прави лошо име на Америка, аз не харесвам тази Америка. Но това не ме прави антиамерикански настроен, напротив, според мен, дори това ме прави по-скоро пен на здравата идея за Америка, когато критикувам българското правителство, ме прави по-скоро патриот, а не човек, който не обича България, както някои го тълкуват. Нали, ако се бори за нещо ценно, то ти можеш и да го критикуваш, за да става по-добро. Даже ти е дълг в някакъв смисъл. Да, така се примесват се идеите за парите и патриотизма. Ако ти направиш добри икономически условия и си богат, може си наистина да си обичаш нацията, страната, езика, да им помагаш. Богати хора много по-лесно могат да дадат стипендии на млади момчета и момичета, които нямат пари. Техните и да ги изпратят в чужбина и те да хора да се върнат после, да донесат знания, ако нямаш пари. На теория, ако минем на биткоин стандарт, какъв проблем се решава по този начин? Ами решава се, премахваш посредника, който е политически елемент. Това е най-важното. Всъщност ти премахваш идеологията. Вече оставаш реални решения на хора, които сами избират как да правят бизнес, сами избират какво да купуват. Сами избират дали да си ползват колата и каква да е колата. Дали да е двигател с вътрешно горене или да е електричка. Няма проблем, нямам против електричките, но защо трябва да ги премахнем едните и да останат много малко електрички, българи да не могат да си купуват и да нямат коли. И ако електрифицираме всичко, на нас ще ни трябва 2035, ако няма двигатели с вътрешно горене, 2 гигавата
т.е. два блока нови на АЕЦ Козлодуй, които ние не правим. Но ще, има, но ще имаме само електрички, нямаме ток. Това, са, това е идеология, това не е икономика, това не е свобода. И за мен биткоин решава този проблем. Или такъв тип решения, да. С блокчейн технологията може да появи нещо по-добро. Нещо, което вие да припознаете, аз да припозная във времето като по-добро. Това е. Така се налагали златото и среброто. Просто някой го вижда във времето, че това нещо си върши перфектно работата на складиране на стойност, разпознаваемо е, добре се укрива, носи много стойност в малко място. Биткоина си е в новия свят, който се появява, е някаква форма ти да заобикаляш и да създаваш периферна икономика, може да създадеш периферно земеделие, паралелно. Паралелно образование може да създадеш. Да си плащаш на учители, които приемат биткоините и учат децата. Защото в момента системата е такава, че децата по закон трябва да са в една образователна система, която им казва, вие трябва да сте екоактивисти. Има еди колко си пола. И това не е хомофобия. Нека някой, който си, примерно, харесва собствения си пол, чисто сексуал, няма никакъв проблем. Но много хомосексуалисти казват, ние сме против тая истерия по това да имаме някакво представяне на света, че децата могат да си сменят сами и могат да решат. Това вече е идеология, това не е правилно. Не може да се налага в училището. Нека някой да си го защитава, но не може да е в училището и да е за всички. Само че ти си в тази система и си вътре. Ако не дадеш детето ти, имаш проблем, защото законът те притиска. Той може да ти вземат детето и взимат деца така. Добре, ако искаме да създадем ние паралелна образователна система, как да го направим без да имаме свободни пари? Чрез биткоин. Примерно. Ето, аз виждам много решения в тези децентрализирани пари. Парите са в основата на, на силата. Това е категорично. И за темата е толкова важна. Представяме на нещо. И знаеш какво е то? Че тия неща, които сега ги говори, не ги говориш другаде. Прав ли съм? Говори ги навсякъде, приятелю. И някой ме обвиняват, като ги говорят и казват, ти си русофил. Ти си за еврото. Не за това. Говоря конкретно за биткоин. А, не, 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 не са ме питали. Даже между другото бях при Краси Петров, не знам Краси Петров дали го знаете. И той каза за инвестиционните инструменти, аз питах, а за криптовалутите, защото моята идея за криптовалутите, виждате, че тя е политическа. Мисля, аз виждам в тях политическа свобода. Аз не съм просто инвеститор нали, в тях, не съм фен на не се кефа само на технологията. За мен това е политическа свобода, за която аз се боря. И щях да му отговоря така, аз щях да кажа, ей братко, тези, които застават за биткоин, заради това, че цената му се дига, или го харесват като някаква инвестиционна възможност, или леко вярват, но по-скоро искат спекулативно да вземат, да фанат нагоре-надолу, да спечелят. Аз не ги разбирам. Аз харесвам това, защото за мен това е спасението. Аз съм идеологически го харесвам. Това е моята изходна точка. Не го гледам дори като инвестиционен актив. Ако е просто като инвестиционен актив, за момента той е по-скоро като стоката. Като суровина някаква. Ти инвестираш в него, цената му се дигне нагоре-надолу. За какво, защо го избираш това нещо? Защото то може да спаси света. Само така бих се отнесъл към биткоин. Но просто той не, разговорът тръгна наистина по-инвестиционно и малко го подминах. Не си вярвам. Не. Аз съм много е документирано, човек. Много е документирано. Аз съм директен човек и... Много е документирано. И, даже имам книгата написано точно. Няма да си кривя душата или да лъжа или не знам с какво, за да съм в добри отношения с някой. И ти казвам, че не ти вярвам. Надявам се да съм грешка, но ти казвам, че не ти вярвам, защото малко по-рано ти каза, започвам да ставам фен на биткоина. Твои думи, да каза ги, стой само за мен, да. Стой само за мен. Станах биткоинер 2017 и до 2018 вече схванах колко е важен. Отнеми около една година. И 2018 бях на дъното на $3000 и тогава бях снелял вече всичките пари в биткоин и си казах, майната му на парите ми, млад съм, с развита кариера, в Англия бях тогава, ще изкарам пак пари, няма никакво значение. Но се молих, казах си, дано този проект да не умре, защото е толкова важно. Букеле имаше една реч преди последния един месец, Букеле е президента на Ел Салвадор. Той каза, знаете ли защо се плащат данъци, като могат да принтират пари? Вика, ми пичове, за да остане иллюзията, че вие финансирате правителството. Спомена за войните. Според те Путин 2-3 години преди да влезе в Украина, вдигна данъците ли, за да може да събере парите за войната? Или просто с малко печатане, с малко инфлация, с малко отнемане, ограбване на държателите на рубли, финансира войната. Също става от другата страна. В Европа, в Америка. Америка праща милиарди долари на всеки няколко месеца към Украина. Откъде идват тия милиарди долари, при положение, че те са във вечен дефицит? Това означава, че това не са пари, които идват от
на данците на народа на Америка, това са нулнапринтирани пари. Това е политическо решение, където те вземат решението, печатат парите, пращат парите. Та, аз съм на твърдо мнение, че биткоин е най-важният в момента проект и е по-важен дори от чат GPT и AI, всичкият прогрес, mm-hmm. който е феноменален. Сега, докато бях в фитнеса днеска, гледах разговора на Лекс Фридман, който в MIT работи, с Сам Олтман, който е основателя на OpenAI. Та страхотен разговор, където се коментираше ноември месец, когато Сам Олтман го премахнаха като CEO, после го върнаха, имаше там драма, почнаха да говориха с чат GPT и 4 и после 5 и вече, нали, ми свърши времето и дойдох тук. Но стъм беше следната, че AI е нещо феноменално и без това нещо промени света. Но биткоин е нещото, което ще ни спаси. И малко по-рано говорихме на тема гаранция езика, която си казах, че аз не съм за България, аз не съм патриот, защото на първо място не съм българин. На първо място аз съм човек. От човешката раса. Идентичности, разбира се. От човешката раса, това е на първо място. Много по-важна е планетата Земя от малка незначима България и нашата 13 000 или колко хилядна история. Та, защото, както и да е, за да не се погубим, не е студена война, не е да махаме глави ядрени, ами е буквално да оправим проблема с парите. Този бар съществува днес като инструмент за две неща. Едното е да събира тук общността, да може да се виждаме на живо, да може да спотяваме повече и е много по-лесно, колкото само ще чачеш някакви хора, да ги видиш на живо, да скомуникираш тях на живо. И втората причина е да orange пилваме. Значи, кое означава да правим други биткоинери. Имаме какво е биткоин вечер, един път в месеца се прави. Та моята мисия на моят живот, откакто станах финансово окей, и защо станах финансово окей, защото отидох в Англия. Не от биткоин. От биткоин все още не съм тръгнал да варя пари или не знам си какво и о, аз на ефтино съм влязал нещо такова. Не, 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 аз направих като програмист парите в Англия, като си продах времето, като контрактор. Така си направих парите. Но биткоин е мисия за мен, защото аз смятам, че този проект е най-важният проект за човечеството. Без него смятам, че ние ще се унищожим в пълния смисъл. И Пламен Андонов българина е незначим на фона на планетата Земя. Хора като Илон Мъск и други милиардери, ако те също го бяха сложили като мисия, ще тази мисия много по-бързо да се постигне. За жалост не се случва, но аз правя това, което зависи от мен, това, което аз мога. И ти казвам, че не ти вярвам, защото не съм сигурен ти колко хора си Orange Pill. Колко на теб място ти взема в главата, аз трябва да помагам на биткоин. И ти помагаш ли на биткоин? Смятам, че не помагаш. Не, не помагам. Не, гледай, аз не ми отнемай правото да еволюирам. Защото моята постановка към парите идва от изключително паричната теория. Аз съм в началото, като се появи биткоин, аз бях голям потенциал в това. Но аз съм фен на златния стандарт. Чистия златния стандарт. Всъщност парите да са злато. Обясни защо. Защото не може, това е нещо, което не може да бъде създадено ад хок. Тоест, политическо решение. Това е нещо, което хората са избрали. Някой казва, това е проблем, че не може да бъде създадена инфлацията. Ще влезем в огромна тема, но за мен това връзва ръцете на политиците. Просто, ако има истински златен стандарт, парите са това, което са и тяхната стойност варира от това колко е търсенето на парите, колко са стоките, от реални обменни отношения. Затова, когато се появява биткоин, аз виждам потенциал, но си казвам, биткоин и много да се налага, за да достигне златния стандарт. Златото като нещо, което е хилядолетия се е налагало. Само че в реалността, виждайки в практиката хората как сами гласуват за биткоин, как модерните хора започват да го използват и припознават органично, аз започвам да виждам все повече потенциал. Но аз изрично направих отговорката, като казвам, че ставам все повече фен на биткоин, в никакъв случай не налагам и не казвам, че точно биткоин ще бъде избран от много хора. Вие знаете по-добре кое ще стане. Но аз съм убеден, че такива възможности за децентрализирани пари, и това вече е някаква, така да кажем, моя еволюция в последната една-две години, когато много мисля за стратегия как да заобиколим фиатните пари, как да заобиколим регулацията в това, в онова и така нататък, аз виждам, че трябва да се създават паралелни мрежи и общества. Паралелни екосистеми. Когато ти правят зелената сделка и ти казват, убийте кравите, трябва да намериш начин как да гледаш крави и някой да може да ги купи. И почвам да мисля за децентрализираните пари, дигиталните. И то не само толкова за биткоин, а вече говоря и с много хора, които технически са много грамотни, които казват, що само биткоин бе? Ние можем да си направим в Стара Загора наша валута. Аз казвам, от гледна точка на паричната теория, това няма да е много ефективно, защото няма да може с Бургас да търгувате много. Да знаете, по принцип или ще има някакви транзакционни разходи, но генерално България също може да си направи такава общност.
Ама той като си направи други страни в Европа и то може да се появат наистина някакви универсално възприети дигитални децентрализирани пари. Тоест аз съм фен на технологията, аз съм фен на тая възможност да заобикаля системата и биткоин полека-лека чисто пазарно се налага най-много, затова почва ми харесва все повече. Но не съм мега фен и не съм тръгнал самоцелно нещо да го разпространявам, а по-скоро обяснявам на хората, вижте, оказва се, че ако трябва да спасим парите, трябва да се мине през някакви такива решения. И биткоин наистина почва да ми харесва все повече, защото ми отговаря на няколко много важни въпроса. Може ли да бъде спряна транзакцията? Оказва се, че много, много трудно, практически не, което много ми харесва. Така че да знаеш, не се опитвам да нещо да те спечеля и така нататък. Това, че не ми вярваш, означава, че имам още много да подобрявам аргументацията си, което пък мен ще ме направи по-добър. Аргументацията ти е като на млад биткоинър. Така че добра е. Потенциален. Добра е, добра е, добра е. Има къде е пълно такова, но добра е, добра е. И на това, което каза, че транзакция трудно може да бъде спряна, просто сега ще ми потвърдиш или ще отречеш, че си млад биткоинер, като питам върху Lightning как спира транзакция? Аз нямам биткоини, брат ми има доста, да, така е. Аз по-скоро чисто теоретично го гледам, аз имам злато. Добре. За сега съм фен на златото. И често казвам, в един момент чрез него инвестирах в биткоин и загубих някакви пари, но моята идея е чисто концептуална към биткоин. Добре, само за мен. Но не ми отговори на въпроса. Върху Lightning Network как спира транзакция? Окей, да кажеш, не знам. Да, не знам, да. Добре, това е нещо, което вие сте много по-навътре. Добре. Това ми беше мисълта. Mm-hmm. Добре. The Lightning Network е мрежа изградена върху биткоин, която за разлика от блокчейна, който е на 100% публичен, Lightning Network е на 100% скрит. Невидими са там транзакциите, защото те са едно криптирани съобщения на сигнал. Един човек изпраща на друг човек, сигнал апликацията или WhatsApp и така нататък. Изпращам една криптирана информация, минава през интернет провайдер, те не знаят картинка. Тоест, това е нещо, което не може да се проследи. По никакъв начин. По никакъв начин. И даже моля се, iPhone ще отключи ли телефона, буквално за да ти пратя една анонимна транзакция, ще отнеме една минута. Стига, бе, брат. Да, една минута. Отваряш си App Store, и сваляш wallet-а в Сатоши. Имам две батерия, братко. Ще сложим зареждащите пред нея. Отвори си просто App Store и свали Wallet Satoshi, ще получиш донации, така че такова. И ще останат тия биткоини за тебе си, да си ги имаш така нататък. Стига, бе, братле. И буквално ще ме направиш богат. Няма. Какво ще го направим, ако искаш това? Дай да продължим разговор. Да, добре. Но мисля беше следната. Това, което... Защото така да го демонстрирам, но просто представи. Сваляш безплатна апликация, Open Source, всеки може да види. На тая апликация тя ти генерира един QR код. QR код е просто текст, нали? Тъй като QR кодите могат да бъдат линкове и други неща, те са просто текст, дейта. Моят телефон сканира с камерата и аз получавам по Lightning Network протокола къде трябва да отидат парите. Но хубавото е, че те не отиват от мен директно до теб, те минават през този сервер, но транзакцията така се обвива, че докато стигне до теб, този през който минава не знае къде е крайната точка. Само знае, че идва от мен и отива на следващия. Но даже не знае от аз ли съм този, който я изпраща първоначално или е тръгнал, аз просто я препредавам. Да давам на този, той я препредава на следващия, що знае кой е. Следващия знае, че онзи е следващия и знае, че този е предния, но с мен вече губи нишата и се получава така работи Тор. Да, едно препродаване и в края на края ще стига до теб транзакцията. И транзакцията е отново едни данни, в които ти имаш криптографско доказателство върху блокчейна, ония койни са мои. И по този начин, разпращайки такива, как се казва, Lightning Network транзакции, се премахва също така лимита на биткоин, който на всеки 10 минути се прави блок. Това е някаква технология, която надгражда. Точно така. Та невероятно, която там е скейлинга, там е много транзакции да направиш максимално бързо. А то в конкуренция ли с биткоин по тая лойка? Не. Не, защото е построено върху биткоин и използва биткоина. Мисля, че не е собствена криптовалута или наско. Не, използва реалния биткоин. Издурно върху Lightning Network, ако има примерно 10 биткоина, тия 10 биткоина те са просто референции към самия блокчейн. Но върху блокчейн не се случва никаква транзакция. Това, което случва е, че хората си разпращат криптографски доказателства и после, ако използвам тия криптографски доказателства, които съм събрал, той ми изпраща първо един биткоин, тия криптографски доказателства, че този биткоин върху блокчейна са мой, аз мога да ги отключа и да си ги изпратя на адрес, който аз избирам, че искам там да отида. По този начин работи. Зайшка дупка е. Много дълбока биткоина. Има много какво да се чете и какво да се научава, но наистина се радвам да го кажа. Така, само ще ти казвам едно нещо. Не, интересно ми е, но няма да стане така. Аз се сблъскам, когато пак казвам, вършвам се на политиката, защото напоследък имам такъв политически активизъм. Посланието не е ли просто? Не достига ли елементарно? Ще го говорите вие тук.
също и с моите каузи и идеи. Аз съм се опитвал да обяснявам някакви по-сложни концепции. На баба ти във Врачанско, това, което ти го разказа, ти аз ще разбера. Тя няма да те разбере. Това трябва да може да бъде толкова достъпно и толкова да е навлязло, толкова да е просто и автоматично, че хората да не, да не, да не го... Волица точно. Да не, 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 разбираш ли, смисъл... Баба ти от Каспитън си няма и не представя как работи банковата система. Дъщеря, так, точка, младите, които идват, те са на този език, те нямат никакъв проблем. Просто има един, една, едно поколение, което полека-лека трябва, може би, нали, нашето горе да по-вчас. Някой да даде улицата, точно. Някой да даде. Това е естествен еволюционен процес, който трябва да си стигне до хора, които за тех това е въздух, в смисъл няма проблем. Телефон. Да. Receive. Може mm-hmm. да е на български. Получи. Генерира QR код. Send. Искам да изпращам. Сканирам. Готово. Питам колко пари. И му казвам, примерно, в левчета. Казвам му 1 лев. Натискам send. Изпрати. Това е. Супер, не? Тази транзакция никой не е. Когато вече е много простичко, да. Задам ти контра въпрос. Сега ти живееш на колко си година? 35. Как се създава паричното предлагане? Как се създава? Няма се. Е, това се опитам ти обясня. Това, което ти ми разкажеш, не ми е интересно. На мен ми е интересно, на баба ти от Каспичан не е интересно. Въпросът е толкова лесно, че ти е на телефона. И е толкова лесно. Паричното предлагане, това, което... без да ви подценяваме една голяма част, сигурно знаете, ние икономисти. Но как се създават новите пари в системата? Как се впръскват? Как всъщност се понижават лихвите и се покачват? Въпреки че всички ние живеем в това, не може да го обяснат. Да, банкирането ще си, че резерви малко хора могат да го обяснат, нали така? Но живеем и ги ползваме, тоест няма значение. Въпросът е технологията така да е навлязла, да е толкова лесна и достъпна, че да може да се ползва. Това, което видя, беше ли достатъчно супер, елементарно? Елементарно е. Това, разбира се, когато то вече е толкова просто и на телефона и хората са свикнали. В Китай вече те дори всичко е дигитализирано и така, те ще си го ползват. Но технологията да се обяснява, това е много любопитно, но тя трябва да е толкова масова, че на обикновения човек. Не, аз минах през това просто като да обясня. За мен е интересно, да. На мен е, аз тия неща. Какво е Light Network? Да. Като цяло на мен това ми е много полезно да го чуя от. Нямам цел, само да кажа, че не е нужно технологията да е сложна. Просто, че това, което видя, да е елементарно. Опитай се да направиш на 14-годишната си дъщеря банкова сметка. Uh-huh. 13. Да го тръгни с това, което... Не бе, гениално, да. Сваляме апликация, генера QR код. Е, че всички, които идват новите, те няма да имат банкови сметки, а ще оперират в Bitcoin. Затова казвам, че за да навлезе напълно, просто трябва някакво време, да. Не е нужно да хванеме 100% от нея, а 5% от нея, защото останалите 95% е баланс. Абсолютно, абсолютно. Това не е просто бъдещето, това е настоящето. Да. Спомена валутен борд и промяна на съотношението, на паричките. Негативен сюжет и сценарий, дано никога не става. Да. Само за момент, ето тук в момента виждаме цената на биткоин в египетските пари, които какви са бе? Някой знае ли египетските пари какви са? EGP е съкращението, но египетски паунди ли са те? Да. Паунди. Да, и мислята беше, че това е стария върх на биткоин, където беше 69 000 долара, е бил 900 000 в техните пари, а в момента е на 3 милиона. И въпросът е защо? Защото съвсем наскоро направиха едно, явно имат някакъв тип валутен борд, защото току-що е отскочил яко само за момента, коя дата е било това, 23 или 1 март. 1 март, значи от 30 къмто долар скача на 49. Аз не знаех, че те са валутен борд към долара или към кого са валутен борд, не знам, но някакво явно има такова девалюиране, където 100 милиона, тя е голяма държава Египет, 100 милиона човека, всеки един човек, който от тях държи каквито и да е било бройка, без значение дали са 100 бройки, 1000, 1 милион, 50 милиона и така нататък, една трета от стойността, покупателната стойност от утре сутринта просто се загубва. И нали, минахме вече през това нещо, политическите пари, как са, просто си зависим. Не само от това дали ще деволюират, както ти казах, дали ще спрат транзакция, дали ще позволят да купиш нещо. И за мен е проблем вмешателството на държавата да иска да има вземане данни във всяка една транзакция. В смисъл, аз доколкото знам, е буквално нелегално аз да наема съседа и да ми той свърши някаква работа вкъщи. Така че е почкаджия. И да кажем, аз после няма го съседа, няма спо, нямам и договор, нищо бе, обаче да му платя примерно 500 лева да ми свърши една работа. Бъркам ли се или това е реално нелегално в очите на закона Република България, защото има икономическа дейност, че трябва реално да се плати данък. Данък и някакви условия, особено ако се наема фирма. Да, тези неща си съществуват, но ти тук изходиш от чисто либертарианската гледна точка, която на чистия вид на това, че когато ако искаме двамата да разменяме, което за мен е най-човешкото и най-правилното. Но полека-лека със все повече регулация, този процес става много тежък. Разбира се, това опосредяване се заобикаля с биткоина, което дава свобода. Добре, значи, свободата на словото, важно ли е или не?
И какво означава за теб свободата на словото? Тя е елементарна темата. Сега, ако вие си правите подкаста тук и аз, нали, вляза и кажа, сега вие си хубаво си говорите за биткоин, много интересно, обаче на мен ми е много по-интересно, примерно, аз да ви разкажа за това как твоята концепция за патриотизъм е тотално сбъркана. Ти ще ми кажеш, стави се махай, нали? Те. Тоест, свобода на словото има само и единствено в рамките на твоята медия. Окей. Okay. Не мога аз да отида на някоя медия, да вляза вътре и да им кажа какво да говорят. Тоест, свобода на словото има, когато има частна собственост на определен медийна инфраструктура. Къде идва проблема обаче? Когато някой, който налага законите със сила, държавата, с репресивните праща баретите и прибиват всичко, взимат компютрите и така нататък, ти каже, това не го говориш. Сега, тук вече въпросът става малко по-сложен в социалните мрежи. Facebook, частна компания, казвате някакви стандарти предварително. Ти ако искаш да се съобразява, ако не си мега зелен, може да те канцелират или нещо там говориш, което не трябва да се говори, ти кажеш, да, но това е частна компания. Обаче тук има един друг елемент. На меката цензура. Меката цензура. Facebook оперира в регулаторна среда. На тях им се казва, съобразявате се с тези неща, иначе ние така ще направим регулацията, че ще ви изгърбим и просто ще ви изкараме от пазара. Няма проблем. Нали знаете? И те казват, окей, сега ще направим така стандартите ни, че да са съобразени с политическата воля на дневния ред, което, ако ще кажем, и това не е цензура, това е частна компания, тя си ги направила, да, ама тя се съобразява с регулатора. Тоест, това е мека цензура. Ето, простичко казвам, за мен е точно това какво значи. Свободата на словото е фундаментално важна. Всеки трябва да има право да изразява себе си, разбира се, в собствената си медия. Проблем става, когато обаче някой със сила може да спре тази свобода на словото. Тогава, а това е единственият играч, който законно може да го направи, това е политическата легитимна репресия. Добре, запознат ли се с The Twitter House, ги кръстиха? Попадал ми, да. Илон Мъск да купи Twitter, едни документи станаха негови, той реши, аз ще ги дам на журналисти, да цяло да ги четат и да ги покрият. И това, което се оказа, че Съединените американски щати, правителството има директна връзка с всичките големи медии и им казва, то с акаунт го банваш, то с акаунт едиш какво, той му маха всякакви рестрикции, максимален буст на да пропагира съдържанието и така нататък. И са цензурирани всякакви теми, включително, например, COVID ми идва едно от нещата, които цензурират, където идеята е следната. Да кажем, че някой човек е скептичен към тия ваксини. Той трябва ли да има свободата да окаже това нещо, като си има предвид, нали, защото някой ще каже, има значение доктор ли си или не. Доктори са били яко цензурирани, деплатформирани и така нататък, защото те си казват тяхното мнение. Може ли доктора да е в грешка, като казва, че би скептичен съм? Може. Трябва ли обаче да му се позволи той да изрази собственото мнение? Според мен да, защото за мен свобода на словото означава някой, с който не съм съгласен, да има свободата да каже нещо, което аз не съм съгласен. Точно. Но той трябва да има свободата. А моя избора обаче, аз ще го слушам ли или не. Точно. А той няма право, както ти каза, да идва да ми се натрапва и да ми казва, слушай. Не бе, не искам да слушам, бе. Който иска да слуша, ти си говори каквото искаш, който иска да слуша, който иска няма да слуша. Точно така, да. Дезинформация не се бори с цензури. Да кажем, те тук дезинформират и за COVID, и за климатични промени, давай да ги канцелираме, се бори с по-добра информация. Отворени канали и нека да не подценяваме хората. Хората не са глупаци. Ако чуят по-добри аргументи, ще си ги вземат. Когато някой претендира, че държи най-добрия аргумент, обикновено той е тоталитар и диктатор. Когато забранява да се чуят каквито и да е аргумент, което е моят голям проблем с това да се затворят руската преса. Не защото съм русофил и харесвам Путин, а защото първо загубваш информация за този, с който си решил да се биеш. Второ, нали, в крайна сметка, ако ти имаш по-добрите аргументи, никакъв проблем няма да го обориш. Слушаш, аха, това са глупости, нали? това е разумно, не го знаех това, че те така го мислят. Добре, нали? Ти спираш да говориш, кажеш, не ги слушам. Че каква е разликата между Хитлер и Сталин и това, което сега се прави? И между комунистите, които са казвали, или Хитлер, който го правил книги. Не трябва да се чува това. Това за мен е слабост. Затова съм съгласен. Нека се чува, нека говорим, да върви диалога. За мен, тук съм абсолютно съгласен, свободата на словото е абсолютно в тия термини. Всеки има право да каже каквото иска, а дали е прав, това е съвсем друга тема. Той може да си има всякакви възприятия. Хората трябва да отсъдят съкъла си. Ти джендър ли си? Джендър? За изказване.
Не, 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 няма нищо общо. Не, сменя темата. Сменя темата. Сменя не, темата. А, не, не мога да те разбера. Да, ако, нали, какво значи джендър? Като пол ли имаш предвид, да, като. Ясно, че трансът съм фигурен. Да, да, аз не харесвам тези, които говорят за джендерите и това на това. Изключително обидно е, много тъпо от гледна точка дори на консерваторите, които говорят. Трансджендър идеологията. Идеологията за това, че човек е объркал пола си и това трябва да има политика за това държавна и дънкоплаците да го финансират, аз съм срещу това. Okay. Но да наречеш някой, който харесва някой от собствения си пол чисто сексуално. И си има такива в кучето. За мен това... Това че е пола ориентация, която... Да, пола ориентация, но те ги наричат джендери. Не казва така. А, джендерите така. Това за мен е абсолютно некоректно. Няма... Кой какво си прави в къщата, това си е негово право. Гео беше използвам думата, да, да не обидна. Е имало в Римската империя едици какво. Даже спартанците, да, скоро бях чул, че те са били съборени с любовника си такова. Да. И съответно мислям беше всеки кого харесва, кой му допада, лични неща няма. Не всеки да се оправя, който каквото. Стига да, нали, да не е насилствен, двама възрастни човека, ако са съгласни. Вкъщи какво си правят, няма проблем. Стига да ни манипулираш деца. Точно така. Защото децата проблема е, че, нали, защото съвсем скоро ще го покрием добро открито, излезе едни тет толкова, в които те казват, че това е сексуална ориентация и че педофилите, те са minor attracted person. Значи това е човек, който просто е привлечен от деца и те казват, както някои от вас примерно си мислят, че те няма място за тях, трябва да ги убием и не знам с какво, и вие сега не сте виновни за тези ваши мисли, така и педофилите, те не са виновни за тези техни мисли, ужас. Нали, те са тако. И съответно мислям беше разлика, че при децата, детето е, той е още лабилен мозък, ти можеш да го излъжеш лесно, с 5 лева ще го впечатлиш. Всякакви издревата са може да прави от това дете, без то да разбира, защото все още няма концептуален поглед над земята, обществото и така нататък. Та, всичко останало е окей, двама възрастни човека да правят каквото си ми хареса на тях. Това обаче, което имам предвид е, особено родители, които имат деца на по 5, 7, 8, 10 години, почва да ни слагат, как се казаха тия, puberty blockers, какви блокър бях, хормонал блокърс. Режат цитките на 14 годишни момиченца, патките на 10 годишни момченца и така нататък. И въпрос е, съвсем скоро гледах една баба и така как казва, как тя има две момиченца, които са родени момиченца, но сега са момченца, нали, работят над въпроса. И, нали, питат, ами ако утре децата ти, примерно с татуировка ти кажа, че ще си направят, нали, какво мислиш? И те, виж сега за татуировката, много перманент ми се струва, нещо, което е за цял живот, нали, вика, много трудно с лазер да я махнеш. И вика, според теб тогава смяната на пола на тая възраст да омажеш организма, неговото изграждане и така нататък, не е ли също перманент за цял живот? Да, смятам, че в тази сфера има за мен, просто това е моето мнение, това е психична болест. Това е психично объркване. Тези хора не са лоши, те не са зли, те не са еди си какво, те са хора, които имат нужда от помощ. И в момента излизат все повече, защото стана модерно, в момента излизат все повече и повече истории на хора, които започват един транзишън, нали, преминаване към другия пол, и след което обаче съзнава, че няма как да детранзишънат, няма как да се върнат. Да, и някои, за съжаление, от тия хора се слагат край на живота, защото това е непоправима психическа травма. Сега, аз да изчиста темата. Според мен тези в консервативното пространство, които наричат джендъри, просто хомосексуалистите... Това не е джендър. Не, да, абсолютно. Те така, нали, правят една голяма грешка от гледна точка на тактика. Дъглас Мъри, който е един от най-добрите така консервативни философи в Великобритания, има страхотна книга тук на български, няколко са преведени, той е гей. Обаче е най-добрите консервативни философии и човека си обича там, народа, обича си традициите и така нататък, просто сексуалните му предпочитания са такива. Когато ти атакуваш хора, които сами по себе си може да са перфектни патриоти, с много уважаващи консервативни традиции, много коректни, много чести, много добри хора, работещи и така нататък, само заради сексуалните им предпочитания и ги отблъснеш и ги вкараш в политически врагове, ги превърнеш, това не е неразумна тактика, това е безумна тактика, според мен, на консерваторите, които са по-радикалните. За мен темата не е това, кой какви предпочитания има и вкъщи какво си прави, а темата е точно за това, което ти казваш, тази безумна политика, в която пола, расата, цвета на кожата се превръщат като най-важното нещо, за което трябва да се говори. Защото в нормални общества, хора, които работят и имат пари, това не им е тема. Къв цвят на кожата са два милионери, няма си го говоря. Това е пълна глупост, нали? В смисъл, това няма никакво значение. Обаче, когато го сведеш на едно по-ниско равнище и се появят политици, които искат да разделят и да владеят, те почват да намират проблеми. Цвета на кожата, може да си смениме пола. Почва да вкарват едно объркване у хората, дори какъв пол са, за да ги малко да ги контролират по-лесно. И...
те ги създават. Тези проблеми ги няма. Точно така. И в един момент още е, че точно децата са най-раними по тая линия, защото те не само е политика, и става и мода. И те могат, заради това, че моди, примерно някой го е направил в Инстаграм, да стане наистина епидемия от деца, и той има дълго смърт, го описва как това се случва в Великобритания. От примерно един випуск, 60% от децата се прибират и казват, искам си смена пола. И родители в първи момент почват да се смеят, казват, стига глупости, какви сте неща. А, не, ние говорихме с психоложката на училището. Тя ни каза, че е наше право и че е много важно ние да можем да си сменим пола. И ние вече се наричаме с новото име. И родители казват, това са пълни глупости, ще отида. Психоложката казва, о, вие мислите лошото на детето си, защото вие ще му направите травма, ако то не си смени пола, и вие сте родител, който работите за неговото самоубийство. И оттам вече стават някакви феноменални неща. Тия родители отиват при Дъглас Мъри и казват, вие сте най-известните хора в Великобритания, обяснете какво да правим. Той казва, аз съм се сблъскам с нещо, което е държавата, реално го превърна това в политика, и се оказва, че ако някой от родителите откаже, може детето да бъде взето, започват едни терапии, които държават ги почва. Това е някакво безумие, което това вече е антиутопия. Ето, това е нещо, което е много страшно, чиста политика. Това не е избор на никой и така нататък. Аз съм много срещу това. И нали, така, малко е нюансирано, много е чувствително като тема, но трябва да се избистри, защото едното е адски опасно и върви срещу природа и срещу нормални неща, а другото е грешна тактика на някакви хора, които за да се направят на по-интересни и по-големи мачовци, отколкото се отблъскват, често казвам, добри българи патриоти, нормални хора, от една нормална общност. Затова патриотизма да има нормално, модерно лице, да се бори за здрава икономика, да се бори за ценните неща, които са българските, не да е шовинистичен и да мрази всички останали, а просто да пази това, което му е ценно. Историята си, културата си, постиженията си. Те няма как да кажеш, защото властите на всички нямат интерес. Те нямат интерес от здраво общество, от нормално общество. Така че не знам как да се случи. Разделяй владей, премахваш граници, премахваш стандарти, размиваш всичко и просто контролираш много по-лесно. Това е абсолютно нормално. Ако ти нямаш граници и нямаш стандарти и не казваш срещу какво си, казваш, искам това да го запазим, ти реално, тебе ти вкарват всяка една идея в главата, която ти я приемаш като последна инстанция. Дали ще е за смяна на пол или за това, че кравите са вредни, ти си просто си като... Добре, един път отгоре, България не ги измислят. Значи хората казват, да, демокрация ми. Аз за мен нямаме демокрация, защото налагат ни неща отгоре, идват до България. България е безсилна да казва не, излизат нещата. Никой от народа в България, ма никой, не би казал, о да, давай това да поскъпне, това да поскъпне, за да може по-зелен да бъдем или не знам с какво. Има един британец, страхотно говори за зелената енергия, казва, UK, целият остров, утре го потопим в океана, няма, изчезне, такова. Нищо няма да стане. 2-3% или колкото бяха от емисиите глобалните са техника, нищо няма да стане. В същото време на една индийка или пакистанка или не знам си какво, тръгнеш да обясняваш, ма ни ден, де да гориш въглища, да се топиш децата ти, нека да умрат от така нататък. Никакъв шанс тя да спре да прави това, което е от първа нужност за нея и нейните деца, само защото разбираш ли еди си какво. Но в същото време отгоре се вземат едни решения, които аз, примерно, съм несъгласен с тях, но те ги вземат и ги налагат надолу. Това за мен не е демокрация. Твоя поглед какво е над структурата с тези важни решения и много тежки решения. Съвсем наскоро Mercedes, BMW и Едиси, които бяха казали след 2300 няма да правим повече неелектрически автомобили. И сега съвсем наскоро се върнаха назад. Отказваме се от този план. Да, да. Аз мисля, че това, за което ти говориш, всъщност големият проблем е, че той е тежък сблъсък с реалността и идеология. Това е тази идеология на зеления екстремизъм, радикалните тези антиутопии, в които някакви хора се събират. Те са много богати, на тях живота им е скучен. Общо, те като се събират, какво да правят? Те не си говорят като вас как изкарате пари и такива неща. Те си говорят, абе, много са хората, нали? Много са. Вие видяхте какви задръстване. Е, ние си говорим за на Епстейн листата с клиенти. Не си говорим за това как да изкараме пари. Имаш погрешна представа за нашето общество. Ние не спекулираме с биткоин. Ние сме тук за да променим планетата. Но правите сте хора на бизнеса, хора, които създавате стойност. То това е, нали, това е преди. Аз като изкарам пари, имам най-хубавият смисъл, че нали, даваш някаква добавена стойност. Така. Те хора, парата е толкова много, че те вече живота им е изключително скучен. Много скучен. Те просто казват, аз. Мога ли са моето съзнание да се някакси така технологията го позволяват да се инсталира в някакво тяло, което аз като ми умре, моето тяло то да стои в вековете. Такива неща си мислят. Те наистина си хората са
квази трансхуманисти, това си ми го пише на Световния економически форум, като се събират, те казват, какъв ще света след 10 години? Няма да има частна собственост. Вкарват го вече като абсолютни политики, това Европейския парламент си го е поставил дори като цели, вече да нямате собствен автомобил, а да има електрически коли, които се записва част за тях няколко на кооперация. И това се говори като кръгови икономика. Това е нещо, което е супер модерно, много готино. Аз от 5 до 6 ще карам детето, взимам колата електричката, след това ти от колко си нямаш частна собственост, ама това е много хубаво, защото не ти трябва. Или, примерно, отидеш на ваканция някъде почивка, оставаш апартамента вакантен, то веднага системата го прихваща и някой влиза и се настанява. Те неща, те си ги говорят в реално време, само че това е в брутален сблъсък с човешката природа, потребността да имаш собственост и така нататък. Така че, за мен това са едни хора, които са психопати. В смисъл на психопат, че те нямат емоция, нямат емпатия към нищо човешко. Те наистина не вярват в Бог, но не Бог, който да ходиш там да просто се кръстиш или да си религиозен. А да вярваш, че има някакъв смисъл, има някаква душа, има нещо, което все пак те е направило да се появиш, че тия след тебе, които идвате за по-добро, че има някаква енергия, която ти трябва да се държиш относително по-добре към живота, защото е някакъв шанс. Те не вярват в такива неща. Те буквално смятат, че могат да моделират колко да са хората на Земята, какво да ядат, да излизат от вкъщи, да имат ли право да се движат на определени дистанции, ако може по-малко да се събират, да не правят паралелни общности, ако може да не ползват паралелни валути, защото не могат да ги контролират. Това са чисти психопати и какво правят? Те го правят вече много официално, събират си се, почват си пратени огромни семинари, канят интересни млади хора, най-талантливите във Франция, в Великобритания, напред-назад, вкарват ги в техните семинари, курсове, почват си ги развиват и във времето си ги инсталират като политически фигури. И вие като видите Трюдо, който си позволи в COVID да запорира сметките на тираджиите, на тия хора, които може да не може да си нахранят семейството, защото наистина семейството им зависи от това, този човек с тира да се върне да си купи хляб, да му купи на тето. Трюдо им запорира сметките без да се замисли. Неговия майндсет е на диктатор. Той няма никакъв проблем. Той утре, ако има CBDC, човека просто само ще се чуди днес какво да направи. Колко процента днес да премахнем? А, добре, толкова от сметките. Изключително опасно. И, за съжаление, обаче, те го направиха много успешно за това те да прихванат официалните институции. Те прихванаха и европейските институции, и Еврокомисията, Урсула фон дер Лайен е била там и говори зелена сделка, прекрасно, супер. Първият въглерон неутрален континент, както ти кажеш, Китай, Индия не ги интересува, те са по две всичко, веднага отваря каквото ние затвориме. И сега в един момент аз си гледам от Тоня Ден какво говори, тя казва, в новия ми мандат ще има индустриализация, трябва да работим за индустриализация. Да, защото зелената сделка деиндустриализира и се усети, че това е невъзможно, нали? Така че аз съм много против такива човеконенавистни, антидемократични, тези хора не са избирани, те са наистина много богати, те си инсталират правителства. Но как имат семейство и деца? Нищо не ги свързва с... Да, точно тогава. Няма това проблема на света и... Да. За мен е проблема липсата от носене на отговорност, защото ти ако в един частен бизнес правиш грешки, бизнеса фалира. Ако не фалира, това защото има някакви резерви или защото влиза в дълг, за да успее, но силно ще има някакво реструктуриране, някой ще се премахне, ето ще бъде уволнен, който ни върши работа, който е поел грешката и такова. Или трябва, нали, много изкъсно вече да се гледа. А това, което се получава, че на високото ниво, на истинското ниво в Европа, което управлява Европа, целият Европейски съюз, се вземат решения без никаква отговорност. Спомена CBDC-та в момента, аз съм сигурен, че ако изляза на улицата и попитам 1000 българина в столицата, в София, ти за или против ти дигиталните пари на централните банки? Според теб, милиони със сигурност, няма се очува и милиарди да се дават за развитието на този проект. Смяташ, че в бюджета трябва да заделим примерно 5 милиарда за създаване на CBDC-та. Скептичен съм, че един човек ще каже да, много добра идея, имаме нужда от това нещо. С други думи, някой отгоре си решава от какво ние имаме нужда. И за това постоянно казва думата комунизъм. Това за мен, ние не живеем в демокрация, ние живеем в комунизъм. Това е някакъв дигитален комунизъм на богатите, които използват технологиите не за тяхното предназначение, именно живота ни да е по-добър и по-хубав, а за буквално да ни контролират следене в реално време. Това не са някакви конспирации, те съвсем открито си го тестват и си го правят. Те го показаха и в COVID, че тяхната мечта се сбъдна. Те казаха, леле, мисиите
изчезнаха. Ми, да, защото хората са вкъщи и никой не произвежда нормално. Те и са в момента се радват изключително много, като България наистина отговаряла там на всички критерии, защото ние имаме рекордно ниски нива на производство на електричество и потребление. То това е, все пак показва, че 12-13 месеца подред индустриалното производство спада, защото нали, нещо не върви в икономиката. Това не означава природата и планетата, както ти казваш, ние да ги разрушим. Напротив, но разумно това, което те са ни дали, примерно изкопаемите горива, да ги използваме, за да консервираме и по-внимателно да внедряваме новите технологии. Защото замисли се, всичко това, което природата прави като катаклизми, наводнения, урагани, пожари и прочее, е единственият начин ти да го парираш и да намалиш щетата, и между другото, за един век е намалена с 98% смъртността от климатични промени, е вследствие на изкопаемите горива. Дигаш хеликоптери, които спасяват хора. Правиш отводняване, дигаме. Това всичкото са с много гориво, това са изключително много машини, които го правят. Отводняване на блата. Всичките тия болести, това са химическите препарати. Ама това е изкопаеми горива, всичко е нефт. Използвай това, което ти е дадено, разумно внедрявай вейтата, но разумно не прий балони там с невероятна спекула, нулеви цени, после се чуда тук в България, къде земеделската земя да ги отгоре да посеят и да направят на страхотна фертилна почва да сложат фотоволтаици, само и само да избият инвестицията. Виждат, че не могат да избият, нямат батерия, айде са в плана за възстановяване, сложиме мега батерия. Ма то не било точно така, това не може да стане. Айде, плана го 15 пъти го връщай. Просто и тия батерии, в смисъл, те не са екологично чисти. Ти имаш така, ужасно, така. Ужасно мръсен добив, мръсна индустрия, за да ги създадеш тези батерии. Остават две теми, през които искам да минем, да привършаме. Направихме вече час и 25 минути. Не искам да правим три часа. Момчета, да може да се качим горе и дамите, да може да се качим горе. И да има все пак малко извън подкаста разговори. И малко го хоча. Разбира се. Две теми. И двете са така средно големи. Ти ще избереш колко големи да ги направим. Едното е Русия. Записаният въпрос е за санкциите. Но аз ще го отворя въпроса, каквото ти решиш да кажеш за Русия. От Тъкър Карлсън направи интервю с Путин, той казва, аз исках да вляза в НАТО, мен има пуснаха 20 години подред. Лъже ли, не лъже ли, не знам, това е което той казва, това са му думите, може да са чиста лъжа. Другото нещо, което той казва е, нали, той никога не е искал война с Запада, не знам с какво, но Америка не спира да си прави тия бази и не спира тая експанзия на НАТО си на изток, на изток, на изток. И той, нали, така го казва, все едно аз също съм аз заплашен. Другото нещо е влизането в Украина. Нали? Някой казва, той никога, как да кажа, било е като гръм от ясно небе, по нито един момент той нищо не е споменал. След това ми идват в главата едни преговори в Турция, които имаше в Истанбул. Някои хора казват, той например имаше преговори, други казват, никога не е имал никакви преговори. Постоянно се повтаря, Украина трябва да победи, Украина трябва да победи. И на мен това ми звучи като на всяка цена. Атомни ще пускаме, обаче Украина трябва да победи. Никой не слушам преговори, преговори, мир, преговори, преговори, мир. Никой не казва такива думи, само се говори как Украина трябва да победи. Ще пращаме пари, ще пращаме амуниции, ще пращаме хора. Сега последното нещо, което излиза от днеска вчера е французи, че ще бъдат пращани към фронта. В същото време в Русия въпросът е какво стана сега, нали тия спичове, умряха там и от глад ли и така нататък. Идва ми на ум, украинците буквално едно цяло поколение се изтри. Това нещо е пагубно за тази държава. Идва ми на ум, че някаква земеделска земя била яко изкупена или дадена за 100 години напред на американски държави. Не държави, BlackRock и така нататък. Да. Идва ми на ум, ония дядка, че не може да сетя името му, един сенатор в Америка, вика, аз не виждам никакъв проблем с войната в Украина. Вика, не разбирате, че ние като пратим 50 милиарда, от тях 48 милиарда се връщат в Америка. Защото ние им пращаме, те купуват от нас едни амуниции, а ние използваме парите да си обновим нашата инфраструктура. Даваме работни места в 40 щата, или колкото каза на американци. В същото време на нашия главен враг Русия му измират, нали, хора. Е, жалко е, че и малко украинчета умират, ама нали сега, код тако. Как беше той? Маконел ли беше? Един дядък. И т.е. ти неща, които са гласували, вече са out of date. Си бие други хора, не американци. Така. Та кажи, какъв твой поглед на цялата тази ситуация? Тя тема е огромна, да ти така казваш, тя е действително огромна, но за мен трябва да познаваме наратива, т.е. разказа, как възприемат ситуацията първо, играчите, които са замесени вътре, за да може наистина, както ти казваш, да се говори за мир. Аз 2000,
2006 година бях в Украйна, в Донбас. По случайно обстоятелство, спортно състезание. Тренирахме като деца, имаше някакво спортно състезание. Бяхме там и това, което ме впечатли, беше тумби от момичета, които ходят сами. Ама ви казвам, тумби, 30 момичета, хубави такива готини сами. 30. Няма мъже, аз не виждам мъже. И такива ни млади момчета, закачки простоти. Сядаме на кафе, едната казва, е сега ако ми предложиш брак, аз примерно съм бил на 15-16, се жена за тебе и идвам в България. Викам, колко аз нали готин, а чапът. Тя казва, не е, че си много готин, не е това. Обаче, проблемът е огромен. Ние от Втората световна война не можем да се възстановим, нямаме мъже. Те са избити като кучета. Така, това е наистина едно поколение. Това са брутално. Сега това, което се случва с Украйна, наистина различни са цифрите, които се дават от човешки живот, наистина, като се правим статистика е много тъжно, но в тази битка между братски народи, реално, не е нужда си приятели, но са братски народи по исторически причини, половин милион украинци, войници са загинали, сигурно руснаци сигурно също 50, 60, 80, 100 хиляди, не знам. Така, различни цифри чувам, нали, Зеленски казва, че са много по-малко, но според мен вече и самите украинци не му вярват за точно колко е бройката, защото той е политик, той трябва да каже, че са по-малко. Сега е казал, че 500 хиляди нови му трябват. Това също къде ще ги взима? Нали, сега... Да ви кажа това, защото за мен това също е неприемливо, което що ти каза, той е политик, той трябва да каже, че са по-малко. Не, аз никъде не трябва. Ние нормализираме просто... политиците да налъжат. Не е правилно категорично. Да демотиват учителя, what the fuck? Не се изразих може би правилно категорично, съм против това, но просто разбирам нали, какво прави, това има тяхната работа. Те лъжат, те просто, да. Нали, той лъже и окей. Не е окей, но така е. Това е живота, за съжаление. Сега ще го кажа така, тя темата е изключително деликатна, ще кажа просто. С много съм мислял по нея, много я следа. Добре. Според мен, западния свят не разбра, че спечели студената война. Първо, че разбрах какво разбрах, но те не разбраха, че не те спечелиха студената война, а комунизма я загуби като строй. Okay. Те си помислиха, че ние тук, в Централна и Източна Европа, на изток, в Русия, защото Русия културно си е част от Европа, Чехов, Достоевски, Толстой, кой какво ще ни говори. Русия си има своят цивилизационен принос за Европа много голям, комунизма ги е помлял и тях. И нас. Но ние не сме по-долно качество хора. Това е много важно западния свят да го знае. Аз съм бил във Франция много пъти и така нататък. Съм си говорил с тях. Тръгват нещо да ми се обясняват. Аз казвам, 4 века преди вас ние сме чели Библията на нашия език. Старобългарския реален жив език. Вие сте чели на латински. Не сте можели да разберете какво ви говорят, разбирате ли? При нас ние сме държавна политика и сме направили азбука. Тоест, уважаваме се, но уважайте и нас. Не дейте да се държите. Гледайте го обективно в историята. Това са факти. Не ни мислете за получовеци, защото наистина вие сте живели в по-свободно общество. При нас така се е случило, че идеите, които вие сте измислили в Брюксел и така нататък на комунизма, са се пробвали в Русия и се после заради загубата на Втората световна война, ние сме попаднали в този блок. Защо Сталин е искал да има буфер и периферия, за да не стане пак Хитлер да влезе и да избие 20 милиона руснаци? Обективно, естествено, руснаците са имали слаба икономика, не са може да заведе цвета. Това са нещата така. Путин. Обективно е човек, който е живял в Германия и е голям фен на Запада бил. Това не мога, те го наричат в Русия, го наричат либерал, комунистите, които са вторите след него, които са наистина комунисти и не го харесват. Атакуваха го за полския данък, защото той е там 13%. Виждам, че вече си нещо си сменя позицията и той, нали, улевява, но той в началото беше човек, който говореше за по-либерални неща. Като съм чел негови интервюта, той казва, когато го питат кой ти е любимия реформатор, той казва Лудвиг Ерхард. Лудвиг Ерхард, който не е запознат, е човека, който след Втората световна война в Германия казва на американските окупационни власти в Западна Германия, за да може да се възстанови Германия, трябва да се освободи икономиката. Престанете да контролирате цените. Американците му казват, как така, това е военно време на стето. Спрете да контролирате цените. За 10 години Германия е номер едно. Путин казва, че Лудвиг Ерхард му е любимия реформатор. Други любим политик му е Де Гол. Тоест той не казва Петър Първи, нали, Сталин, така. Обаче, когато ти си изключително отворен и вестернизиран и търпиш критики вътре в твоята нация, си кажеш, Русия ще стане богата, те ще бъдем приети. Той беше прият в началото, така казва, това момченцете как се появи от нищото. И в един момент ти видиш как полека-лека всъщност винаги има едно изключително тежко подценяване. И дали е истина или не, но руснаците са убедени, че има една договорка. 89-та година, когато пада Берлинската стена,
за да се изтеглят от Източна Германия, НАТО, Военния съюз, да не върви към техните граници, както те се отказват от Варшавския договор и спират да се занимават с техен съюз. Те са убедени, че има такава договорка. Джеймс Бейкър също, Горбачов също го твърди, нали, го твърдеше Бога прости, нали, смисъл. Той казваше, имаше такава оговорка и видиш в един момент как НАТО се приближава, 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 приближава и не иска да говори с теб, да те приема. Той наистина е предлагал. Това го е казал и друг път, и Клинтон съм убеден, че как ти отнеси, как така, как Русия вътре. Когато видиш, че тези наструпвания съществуват, аз съм сигурен, че ако следиш обективно процеса, знаеш, че тук ще има страшен проблем. Този проблем той ескалира, когато вече темата дойде до Украйна, която за тях е все едно за нас Македония. Когато те, аз съм го слушал много отдавна и между другото 11 месеца, не си правя реклама, но 11 месеца преди избухне войната, аз казах, ще има война в Украйна, в Източна Украйна и тя ще е брутална, ще ни завърти като водовъртеж. Каза го в BTV. Имам клипче, отрязвал съм си го. И водещата ме попита. Тогава всички ми се смеха и хората буквално ми се смеха и тя каза, сериозно ли? Вие в Украйна? Аз казвам, да, в Източна Украйна, война. И така, абсурд, темата много по-важната е изборите и ме спря. Така, да, но руснаците се готвят за война, защото за тях има огромен проблем, че НАТО върви, ще вкара Украйна вътре в себе си, което означава, че това е страна членка на НАТО, член 5-ти. В Източна Украйна има източно, има едно малцинство, което е руско, то е било руско винаги в историята и единствената причина то да е било част от Украйна, когато Украйна е в рамките на Съветския съюз. След 90-та година Украйна казва, ние не сме част от Съветския съюз и сме нова нация. Но в източната част остават хора, които имат руско самосъзнание. Украинците в западната част гласуват за, по един начин, в източната гласуват винаги за проруския. Това са различни самосъзнания. На запад са си украинци, нова нация, със собствено самосъзнание, друга религия дори, те са униати, по-скоро католици, наистина са православни и се считат за руснаци. Тези ще се избият рано или късно. Естествено, от Западна Украина започнаха полека-лека опит за асимилация. 2014-та Нюлан ходеше с корабийките и каза, че 5 милиарда е дал и че трябва да каза кой, че трябва да е президента. Тоест, американските служби и стратези се намесиха, защото искаха Украина да я привлекат. Това е факт. Дали украинците в личната част са проруски, просоци и така нататък, според мен те нямаше как да останат. На Запад си искаха демокрация, искаха си някакви техни ценности. Но това беше конфликт, който зреше и той щеше в един момент да избие. 2014-та, когато стана Майдана, Путин веднага взе си Крим, защото знаеше, че ако то Майдан се развържи и там наистина са проамериканските политически дейци, те ще му вземат базата в Севастопол, което означава Черно море затворено за руската военна, така да се каже, флота. НАТО да си сложи нещата вътре, няма как да стане, това е страшен проблем, нямаше как да го позволи. Тоест този конфликт се пече, този конфликт си върви, той се случи. Руснаците влязаха в един момент, защото на 22-ри, два дена преди руснаците да влязат, украинците си мобилизираха една огромна част от войските и ги пресоциираха към Донбас. След 2014-та те стреляха по Донбас много мощно и това са факти. Има 15 000 загинали човек. Това са хора с руско самосъзнание. Украинците са си прави за себе си да се опитват да си консолидират държавата и ако могат да изчистят тия в Донбас, ама и тия са хора, искат да живеят. Руснаците казват, това са исторически наше, вие ги биете. Биете негрите, нали? Както едно време казваха, то обаче са и ние сме като тях, те са нашите, сега ще видите какво ще стане. И това се печеше. За мен, ако не се говори и не се диалогира, света върви на много зле, защото в един момент се вижда, че украинците нямат силата да водят тази война. Макрон почва да говори глупости, немски генерали зад гръба на Шолц говорят страшни простоти за това как ще ударят инфраструктура, която е на Русия. Руснаците казват, ние явно трябва да покажем на вас, че сме много силни военно и вие за да разберете. И това трябва да спре някъде, защото в един момент той ескалира и стълбата на ескалацията може да изкочи някъде където. И аз какво казвам? Поне съм националист, нито съм русофил, нито съм американофил. Аз обичам много България искрено. За мен да обичаш България означава да искаш България да е добре и българите да пребъдат и да са богати и да са добре. Какво за мен трябваше да се направи? Българите, познавайки историята, да им каже, ей хора, знаете ли от кой си взели азбуката? Знаете ли? От нас. Старобългарската азбука ни сме вие дали. Книжнината цялата, първи митрополит Киприан, идва от Търново, бяга. Той е от книжовната школа на патриарх Евтими, българин на Киевска Рус. Тоест, ние на вас сме ви дали вашето духовно, така да се каже, наследство. Ние сме духовната майка и на ните на другите. Ние ще се опитаме да сме медиатор. Ние сме в НАТО, в Европейския съюз, в някакъв смисъл, руснаците, ако нещо тръгнете към нас, знаете, че сме силни, но можем да говорим и с едните и с другите. Ние какво направихме? Русия, бензиностанция с повече ракети. Маккейн го говори, Маккейн е в Штатите, там цялата инфраструктура, те знаят, че никой няма са ударени. България да го говори в Черно море, като конфликта се завързва, е безговорно.
Така че малко по-нюансирано е, задълбочено, много чувствителна темата. Мене искрено страдам за това, че българи са разделили на русофили и русофоби и така си го обясняват. Между другото, днес като го каза това, видях, че са ми направили някакво меме, което е готино, няма лошо, аз много обичам такива неща, и са ми сложили мечта е за мир. Защото аз говоря, че трябва да спра да се бия, защото публикът и България. И това е като някакъв невероятен майтап. За мен това е брутална реклама. Мечтая за мир наистина, ако мога нещо да под някаква форма да направя така, че българските политици нещо да им светне, да се опитат да... Защото вижте кой е човека, който се опитва да намери диалога между едните и другите. Ердоган! Мюсюлмана. Вместо българите, които им казват, ей, слушайте, опичате си къла, ние не искаме да умираме във вашата война. Спрете, говорете си, разберете се, повече права. Че е имало преговори, това е абсолютен факт, дори Зеленски няколко пъти го спомена. Той каза, Запада трябва да ни подкрепяте в тази война, защото ние си се бяхме разбрали. И идеята беше да им се даде малко повече автономия, да останат в Украина. Путин много дълго време, от 2014-та, бавеше и не искаше да ги приема, защото в източна Украина те искаха да си отидат към Русия за някаква сигурност, песевно, не знам дали за по-добро. Той не искаше да влиза, защото знаеше какво ще стане. Ще стане, че ще го смажат икономически. Ще станат санкциите. Санкциите са много болезни за Русия, който говори, че това не е вярно, се заблуждава. Но в един момент, когато ти кажат, ние не искаме да си от нас, ще се бием, ако трябва да стек. Айде санкции, айде взимаме ти 300 милиарда. Така. Ти казваш, добре, окей, явно, че ще съм победен. Добре, опитвам се да преструктурирам нещо. Отивам към Индия, към Китай, почвам да търгувам с тях. Забравям за вашата разплащателна система с Swift-а. Почвам да правя нова. Те, между другото, си направи китайците, иранците и руснаците си правят някакви дигитални CBDC-та, което е много опасно, но те си правят техен свят. И какво се случва? Ние се разделяме на два брутални блока, които във всеки един момент, ако поляците психически не издържат, защото те много мразят руснаците, искат да се сбият с тях, което означава НАТО да се сбие с тях, е много опасно. И поляците вдигнат самолети и почнат да стрелят в Украина, руснаците казват, конфликта не е между нас и Украина, както беше до сега, а той всъщност е между НАТО и Русия, защото НАТО дава парите и войници доста за Украина. Конфликта е между НАТО и Русия официално. Тоест, щом поляците ни атакуват, ние атакуваме Париж, Франкфурт. Според мен, Путин не е някакъв такъв психопат, какъвто, нали, всички го представят така нататък. Той мога да е много хард, мога да е суров и така, но това е човек, който живееше на Запад, перфектен немски, уважава Запад и той смята и не случайно винаги казва мир, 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 но трябва да намери с кой да говори. В Европа няма политици, които да могат това да го спечелят. За мен единственото спасение на света и войната ще спре утре, ако е Тръмп. Не знам някой да го харесва или не, но руснаците се съобразят с Америка, защото значи тя е супер мощна. Уважително, разбират се, разпределят се и тия момчета и момичета, които изгинаха от двете страни, просто лека им пръст, това е абсолютно безумие, но плащат сметката, защото винаги те плащат сметката. Убеден съм, че не мислиш канала и не знаеш по начина, по който мисля. И заради това ще кажа, от всичко, което говорим през целият подкаст, сме на 98% на еднакво мнение. Абсолютно. И същите неща говоря. Супер. Да. Учуден съм и мислям, знам, че защото за биткоина имах съмнение, сега точно ми говори тук про биткоин неща, защото нали, при такива хора е дошъл. Обаче всичко останало, което каза, пак на 98% съвпада с това, което аз говоря и моето мнение. Така че съм впечатлен. Има и много хора, които не смятат така и пак ги избива на емоции, русофили, русофобия, но началото, много е тъжно. Като тръгна конфликта и като бяха таковата, един човек от екипа на канала имаше доста токсичен стана, доста проблеми за него беше. Не, войната в Украина е най-важното нещо в света в момента, което случи на нас. Аз казах, човек, май забрави мисията. За нас всъщност това, като не обединяваш, беше, че биткоин е най-важно. Защото нали, идеята, че буквално според мен, ако си на биткоин стандарт, ако няма възможност за печатане на пари, ще се премахнат войните, защото станат make wars unaffordable. Има едно такова меме, е такъв слоган в при биткоин на пари, войните да са финансово непостижими. И друго нещо, което спомена малко по-рано, каза за обичам си България. Какво аз помислих на момента, защото говорихме на тази тема, викам, мине, аз не обичам България. Това, което обичаме е планета Земя, и това, което обичаме е мира, и това, което обичаме е продуктивността, защото искам да падат цените, искам да ми е ефтино, искам да ходя на екскурзии, искам да ходя на почивки. Но за да случва това нещо, трябва да нямаме войни, трябва да нямаме конфликти. Трябва хората да ходят на работа, си бачкат, фабриките произвеждат, да има услуги, не знам какво. Така ще живеем всички добре, страхотно и приятно и така нататък, а не като има конфликти и войни. Така че аз съм за мира и след това като ми каза това нещо за мемето, че се такова ли, той има скандир. Голяма подигравка, аз го приемам като комплимент. И ти казах, е гати таковата, да кажеш, че за подиграване и за еди си какво, той е който иска мир. Това е психична, това е тотален отказ от реалността и такъв човек наистина трябва да отиде на фронта и наистина трябва да загуби краката, за да осъзнае какво означава война.
Много е страшно. Но аз разбирам, нали, какъв им аргумент. Те кажат, а ти щом приклякаш тук си путинист, ти се едва ли не, отстъпваш на Путин, той да ги избива, значи той влезе. Ами не, аз познавам конфликта, знам, че този конфликт може да спре, че е въпрос на разбиране на двете страни и че ако продължи, той ще повлече и България. И понеже не искам българи да умират в това, аз смятам, че той трябва да спре и трябва да се говори. А между другото, за патриотизма само една вметка. Въобще не искам да то нещо да ти спори, да те оборвам и да те конвертирам, както ти ме конвертири, да. Ме направи биткоинер, да не? За нова време. И не ми вярваш, но аз вече наистина съм част така от патриотизма. Обичта към нацията, за мен нацията е нещо абсолютно органично и естествено, за разлика от това, което ти казва за политиката и политиците и държавата, които са сила, репресия. Нацията всъщност са някаква мрежа от взаимовръзки между хора, които тачат примера на тия преди тях, пазат това, което днес имат, което е ценно, взимат най-хубавото и се опитват да съградат и да остават нещо на следващите, без да мразят другите, но езика е много важен фактор. Той те кара да мислиш по някакви неща. Литературата, спорта, общността, приятелите, а за мен е нацията и патриотизма е всичките тия връзки, квартала, футболния отбор, всичките тия бабата и дядоти, които нали, ги нямат, някакви спомени от миналото, които са много ценни, те не се бият с космополитността. И винаги съм се чул някой, който ми каже, абе, ти си някакъв радикален националист, аз казвам, радикален националист само в това, че безкрайно обожавам България, като с всичките тия хубави неща, които аз виждам. Има много негативни, безспорно. Но аз смятам, че проблема е в нас, че България има е то потенциал тук, като хора, и като земя, и като ресурси, и туризъм, и така, да, ние сме тук. Значи ние нещо трябва да поправим, но не ми е проблема България, аз много я обичам. Което не означава, че не харесвам Франция, не харесвам Америка, не уважавам Русия и така. Уважавам ги, но тези връзки са моите, не случайно Бог ни е създал тук. Аз не искам моите дъщеря да отива някъде другаде и да приема някаква непременно друга култура като по-добрата. Ако ги харесва, приеми я, живей, уважавай ги, взимай най-доброто. Но тази култура, тя е много богата, тя е наситена с много травми. Някакви хора са се борили днес да сме свободни, което е невероятен подвиг. Има народи, които са живели лесно. Обаче има народи като нас 5 века, те те мачкат икономически, културно, поругават те, за да си знаеш мястото и така нататък. И някой обаче се бори за това нещо и го отстоява. И в един момент успява да го постигне. С невероятен ход. Примерно априлското въстание, то е някаква сеча, ама то е реално инсценирано от нас само и само да привлечем вниманието, което е пак е стратегия, пак е визия. Значи някой го е измислил, някой е казваш, добре, отсечете ми главата, обаче за да ти след мене. Еми, това е невероятен дух, това е невероятна сила. И аз утре днеска сега, примерно, някой като ми прави мемета и аз трябва да рухна и да се тръшкаме. Няма как да стане това. Няма как да стане. Просто мен това ми дава такава морална сила или примерно утре, ако нещо стане, нямам пари, моментно аз си казвам, че имаше хора, които заставаха на въжето за едната идея, нали, да ме има мене. Е, сега аз в момента нямам пари, обаче ще поработя, малко ще изкарам, добре. Аз не съм то, който съм наследник и съм толкова калпов, че да рухна. И това ми е давало много, много силни така. За мен дори историята не е самоцелна, така да се шовинизираме, а като четеш да извличаш примери, с които да покажеш, че мога да бъдеш много силен човек и да вдъхновиш. А имаме ние имаме толкова история, че не мога да я сдъвчем, не мога да повърнем от нея толкова много. Дори не мога да я разбереме. И сега и не искат да я разбираме, защото било вредно да знаеш историята. Да. Че пак, почваш да обичаш нещо и да го цениш. Пак съгласен с 90% от казаните неща. Много неща бих коментирал, но няма време, защото да приключвам. Само ще кажа, че това, което ме е депатриотизирало, е ситуацията в България, която е за мен породена от политиката в България. И аз виня предните поколения, предното поколение, тези, които са примерно сега на 60 години, аз ги виня. И наистина думата е виня. Наскоро във Фейсбук една жена, възрастна, така видимо на 60 години, да речем, пусна някакъв коментар, нещо, не мога да сети какво беше, но нещо, нали, нарежда младите. И аз казвам, госпожо, вие, кога сте били на моите години, нали, вие сте създали реалността, която е днес. С техните действия. Защото хората, които сега се адмирам ситуацията, днес, аз съм бил дете преди 20 години, преди 30 години, нали? Не, никой не може да ми вини за какво се случва последните 20-30 години, къде е ходил в България, какво се е случило и каква ситуация, която е в момента. Моите деца един ден ще могат да ме винят за след още 30 години, каква ще е ситуацията в България. Но днес никой не може да ме вини, никой не може да ми държи сметка. И съответно е отвратителна ситуацията, това ме отвръщава и това ме депатриотизира. И аз предпочитам, вместо да се боря за едно късче земя и за една българска история, да се де, каква е думата, откача и така, не, аз съм от човешкия вид, отказвам се. Тръмп спомена. Последният въпрос е на тема Америка, идват избори,
ще нахвърля няколко факта, ти ги мини през които от тях искаш, по какъвто начин искаш, така нататък. Идват избор. За мен, този път аз ще кажа какво за мен, за да кажа някакви неща и ти ще кажеш, които тях съгласен или не. За мен предните избори бяха откраднати. Фалшифицирани са, не е важно кой гласува, важно е кой брои гласовете. За мен дядо Байден е труп, който го държат на кол и е една марионетка, той не управлява, той не взема решение, той не знае какво се случва. За мен 6 януари, до ден днешен хората отишли на протест там, биват гонени, и мачкани от правителството, буквално да ги дадат за пример и повече това нещо никога не се случва. За мен самия протест на 6 януари също е инсценировка. Това, което имам предвид, не че не се съществува, а това, което имам предвид, че има поставени лица, които буквално да подбутват тълпата. Защото едно е да имаш тълпа, но тя не е толкова вайлен. Тя няма да хвърля бутилки молотов, тя няма да руши, не знам с какво. Но като имаш 10, 20, 30, 50, 100 поставени лица от хиляди хора на протест, твоите, като са малко по-вандали, като щупят един прозорец, като дадат пример, като влязат, като не знам с какво и така нататък. И един човек каза, в Белия дом се ходи само и единствено с гайд. Ти ще се загубиш. Ти не знаеш, там е лабиринт от врати. А тези хора директно отиват до, примерно, бюрото на Едиси, кой политик, или Едиси, какво вика, това е невъзможно. Има е хора, които буквално са един, прави се на един от тях и ги води на правилното място, за да може там, нали, да осквернят и така нататък. Аз съм на мнение, че в момента тези нелегални имигранти, които влизат в Съединените американски щати, са с цел също манипулиране на изборите са абсурдни. Хората просто не осъзнават и не го смислят и не знаят, може би, че в момента на тях, не на всички щати, не навсякъде, но на част от тях им се дава безплатно здравеопазване, дава им се възможността да карат коли без шофьорски книжки, дава им се безплатен подслон, безплатна храна, джобни пари, струва това нещо ужасно много да недоплатица или, защото реално парите не достигат, това са напринтирани нови пари, това е инфлация. На Америка в момента статистиката беше, че последния 1 трилион допълнителен дълг са го направили за 100 дена. Значи те за 100 дена похарчиха 1 трилион долара несъбрани от данъци. Според мен ситуацията в Америка в момента е зверски опасна, защото отново сегашното правителство подкрепя войната в Украина, подкрепя войни навсякъде и няма, това е, има тотално неносен на отговорност, защото ти не знаеш кой реално управлява държавата, защото за мен е видимо, че това не е Байден. Байден, завършвам с това, че неговото семейство, виждаме Хънтър Байден, сина му, с лаптопа скандал, който излезе, с документите, файловете, снимките, които бяха там, се вижда, че той е педофил, че той най-вероятно пляска, пак се казва, Нис отново на български, племенница, най-вероятно ще го кажа ЕБ, племенницата с този човек, той е здрав наркоман, вкарва кокаин в Белия дом и просто прави каквото си иска. Очевидно има с китайците вземане даване, защото излязоха съобщенията, където казва, заплаша ги с шкажа на баща ми, ако ни изпратите пари. Говорейки на тема пляскане на малки деца, защото тя е малолетна, племенницата му, на Епстейн почина, удуши се в затвора. Аз не съм сигурен даже този човек дали реално умрял, защото един ден преди той да умре, има незаписано, което никога не се прави така, незаписан телефонен разговор между него и майка му, която е умряла. Това са факти и може да се провери, това не е конспирация, не си измислям, това са факти, всеки може да го провери. Епстейн, деня преди да умре, говори с майка си по телефона, която умряла 10 години по-рано. С други думи, това е разговор, където някой ли му обяснява, сега ще изкараме Едиска, кой е така нататък, или буквално съм казал, сега ще убием, защото Едиска. Не съм сигурен дали е мъртъв, дали не, но това, което знам, е, че той е бил трафикант на деца, той е имал остров, на който са правили всякакви извращения и факта, че не се показва кои са клиентите, означава, че те са твърде важни тези клиенти и е недопустимо да се разбере реалността за тях. И това е същото като с Кенеди президента, защото ден днешен има засекретени файлове, защото ако се разбере, че ЦРУ е убил президента си, на момента това означава, че тази ръка на правителството трябва да бъде премахната, защото тя е извън контрол. И не е до това, че кой е бил жив тогава и какво наказание той ще понесе, защото тези хора вече са умрели. Това е история на преди 50 години, вече стана 60. Но остава засекретена, просто защото цялата институция, трябва, която най-вероятно управлява държавата, трябва да се премахне, за да има отново нормална демокрация. Това ми е погледа над Америка в момента. Какво е, какъв е?
просто ще кажа, ти беше 90% съгласен с мене при малко, аз сега съм 100. Проблема какъв е тук обаче, понеже Тръмп като спечели, ако е жив и здрав, ще ги вкара в затвора тия хора всичките. Не, че го убият. Има... Трябва да се пази много добре и много опасно това, което се задава, защото който и да спечели, там ще си стане наистина квази гражданска война, тъй като до такава степен са се разделили вече и омразата, и идеологическата е свирепа и са се нахъсали, че ние го видяхме и сега и в Тексас, как, колко щати дори подкрепиха губернатора, който буквално искаше човека да си пази границата и да и се завършат някакви неща, които са от гражданската война назад, като нагласи. И се спечелиха делото, нали така? Тук що, днес. Спечелиха делото. Така ли? Да, спечелиха делото, защото те искаха да спазят границата. Идват федералните и казват, не, няма спазвате границата. Да. Те заведоха дело, тук що спечелиха делото, което им дава възможността да си пазят границата. Днес стана това. Да. Виж, нека Аршина да е един. Представете си протестите, които бяха в България 2020-та. Полицията да беше застреляла дозина човека. А част от протестиращите около 1000 и там кусор още са в затвора. Или Путин да го направи, това е не тук. Това, защото тук ние сме прекалено демократични, наистина. В смисъл, ние дори сме прекалено, всеки един си има мнение и се дърляме постоянно. Колко партии хиляди има, не знам, в България, това е нещо страшно. Стотици са. Ако това се случи на протест в Китай, на граждани мирни, да има толкова жертви. Между другото, там имаше ветеран, от който жена, която е служила в Ирак, ако не се лъжи, те я застреляха като куче. Това ако се случи в някои от тези държави, които ние наричаме диктаторски, ние ще погодеме, ние ще носиме всичките си, сложиме, нали, баджове, аз съм еди, кой си, аз съм така, така, тот диктатор, това, знамената и така. В случай обаче това е нормално, защото е също Тръмп. Защото е също тая половина от Съединените американски щати, която за мен е истинската Америка, която се бори да си запази първо Америка, да направи Америка отново силна икономически, да спрат войните, Америка да е уважавана, да каже на европейците, плащате си за отбрана, да почне, нали, да има не казвам, че Тръмп е перфектен по отношение на икономиката, и той направи, и той ги трупаше дефицитите и с неговия протекционизъм, нали? Но със сигурност е по-малкото зло. Така че грубичко бих казал, за мен Тръмп е спасител на света. Или по-скоро, айде да не е толкова радикално, би отложил проблеми, които ако не е той, само и само за да се прикрият всичките тия престъпления, за които ти казваш, и за тая немощ брутална, и за това как военно-промишления комплекс тотално изел политиката в Съединените американски щати, може да се изнесат конфликтите в зони, които са близки до нас, които са опасни. Войната с Иран си чука на вратата, там си има постоянно едни хора, които си дълбаят и казват, айде се, айде Израел да удари, ако може и Хезболай в Ливан, да, Иран ще подпомогне, американците ще влязат веднага и те, руснаците ще подпомогнат Иран, Китай, смисъл, това може да се разплете като световен глобален конфликт много бързо. Виждаме и напрежението и в Тайван, как полека-лека в островите там американски войници изникват от някъде, летят пилотите, китайските, американските и се гледат на по 2 метра. Тоест, светът си се движи към едни много тежки такива локални сблъсъци, които са обаче проксита на, и така да се каже, проекция на глобални сблъсъци между хегемоните. И това нещо може да се забави, ако Тръмп спечели. Така ще го кажа, да не влизам прекалено много. На 100% съм съгласен с тебе, не на 90%, а конкретно за щатите, което е много притеснително. Защото щатите са една истинска империя с в началото много хубави идеи, които обаче отидоха в друга посока. И днес тази империя, когато вижда, че почва да културно деградира, да се разкъсва помежду си, да има брутална инфлация, брутален дълг, започва да изнася конфликтите навън и да търси друг тип решения. А отсреща стои друг играч, който доминацията се опитва да я с други приоми да я спечели, именно Китай. И това е големия враг. И с арсеналите, с които разполагат и играчи, това е опасно. Благодаря много за възможността. Благодаря за това гостуване. Спирам записа. На всички, които гледат после на запис, днеска нямаше стрим, защото виждате, има проблеми с интернета. Нещо по-добре да е на запис, после да може да се гледате спокойно, на две скорости, така нататък. Лека вечер или приятен ден на всички, които гледат.